Джоана Линзи. Величествен ангел. Красотата на Анджела не дава покой на много мъже, но сърцето й принадлежи на прекрасния Бредфорд. Той и син на плантатор милионер, тя дъщеря на бедняк. Анджела няма надежда за щастие, но животът е богат на изненади. На моята майка, чиято любов и подкрепа е безценна за мен. Автора. Глава 1. Анджела Шерингтън хвърли в камината още едно дърво. Дявол да го вземе. Изруга тя, гледайки искрите, които падаха на пода. Трябваше ли да прави такава глупост, да изразходва целия кибрид? И сега трябваше да поддържа огъня по цял ден и по цяла нощ, иначе, как да оцелее тук в тази барака, която Анджела наричаше свой дом. Хвърли още един раздразнен поглед към камината. Излезе на тясната веранда, прилепена към бараката. Мечтаеше за глътка свеж въздух. Беше задушно и горещо. Най-малко 80 градуса. Анджела отново изруга. Тази безрадост на 1862 година беше толкова напрегната. Впрочем, войната беше направила всичко необходимо за живот дефицит и тя трябваше да пести. Ферма Шерингтън, ако можеше така да се нарече, се намираше на 4 мили от река Мобил и на няколко часа езда от град Мобил, един от най-големите градове в Алабама наоколо можеха да се видят голи поля, в средата на които седеше разнебитената, спрогнили стени и течащ покрив барака. Явно познаваше и по-добри времена, за което свидетелстваше остатъка от кал по стените. На верандата имаше два овехтели плетени стола и голямо дървено каре, което служеше за маса. Анджела се застави да влезе вътре и започна да меси тесто на кухненската маса. Жегата я побъркваше, зад нея гореше камината, жаркото слънце огряващо прозореца и светеше в лицето. В плюс беше и голямата тревога за баща й. Той се беше отправил вчера към град Мобил, за да продаде събраното зърно. Трябваше да се прибере тази вечер, но това така и не стана. За четвърти път в живота си Анджела прекара сама нощта. И четирите пъти бяха във военно време. С тежка въздишка тя погледна през прозореца към пустото поле. С баща й бяха планирали днес да изорат и засадят полето с грах и фасул. Можеше да свърши тази работа и сама, ако имаха още едно муле. Но такова нямаха, а баща й беше впрегнал старата Сара в каруцата. Дявол да го вземе къде се беше изгубил. Анджела се събуди преди разсъмване. Обичаше да чисти рано сутрин, защото само по това време в къщата беше прохладно. Думът им не беше голям, но никой не можеше да твърди, че не е чист. Анджела изтри пота от лицето си. Опита се да потисне тревожните мисли, но това не й се отдаде. В три от предишните пъти баща й не се прибираше до вечерта, защото пиеше след продажбата на зърното. Искаше да се надява, че и този път се е напил, а не се е сбил с някого. Анджела можеше да се грижи сама за себе си и сега, преди всичко се тревожеше за баща си. Даже от дома той често се напиваше и леглото му се виждаше примамливо. На нея това не и допадаше, но не можеше да направи нищо. Уилям Шерингтън беше пияница. При нужда Анджела ловуваше. Иначе можеше да умре от глад, докато чака баща си да излезе от пянското си вцепенение. С един изстрел тя можеше да убие бягащ заек. Да, Анджела можеше да се грижи сама за себе си, но това не спираше безпокойство и за баща си. След известно време, звука от прииждащия фургон я накара радостно да се усмихне. Най-накрая, изведнъж забрави Адаси. Сега баща и щеше да разкаже всички новини. Но от високите хвойнови храсти не се показа старата Сара, а два сиви коня, водени от последния човек, когато Анджела искаше да види. Глава 2. Били Андерсън спря конете. В армията отдавна му беше писнало да се надпреварва с другите в преследването на янките. Шанса, който очакваше, ненадейно му се предостави днес, когато разбра, че Уилям Шерингтън се търкаля пиян на улицата, а дъщеря му е сама от дома. Били се засмя, преобръщайки в главата си събитията от деня. Утрото започна както обикновено. Жаркото слънце бързо прогони прохладата от нощта. Предстоеше още един задушен ден, който непременно щеше да стане изпитание за нервите и самоконтрола. Били лениво се протегна, разтърквайки очи, за да прогони сънливостта. Преди да отвори магазина на баща си, погледна към улицата. Търговците предлагаха стоките си и бъбреха с клиентите. Слугите тичаха както обикновено, децата си играеха, преди огромната жега да ги вкара обратно в къщи. Както обикновено, помисли Били. Добре, че е в Алабама, за разлика от другите щати нямаше битка. Федералната армия беше извън границата, заради което за много хора от Алабама война беше абстрактно понятие. Били презрително и сумтя, Янки. Всеки, който беше с глава на раменете си, знаеше, че Конфедерацията ще спечели войната и е само въпрос на време това да стане. Били издаде продължителна въздишка и се протегна, за да прогони съня от жилестото си тяло. Той се приближи до големите рафтове, на която бяха изложени част от продуктите – памучни тъкани и по-скъпите вълна и куприна. Той не можеше да си спомни, кога за последно му бяха купили даже малко парче памучен плат. Сега беше трудно време за всички, без изключение, но нямаше да продължава дълго така. И в един прекрасен ден този магазин щеше да стане собственост на Били, въпреки че не му беше при сърце. Честно казано, него не го интересуваше нищо друго, освен жените. Били се, приближи се до тезгяха, където се съхраняваха парите и се отпусна на трикракото столче. Приглаждайки червеникавата си коса, Андерсън, младши, се разположи така на стола, че да опре гърба си на стелажа и да може да вдигне краката си на масата. Сам Андерсън щеше да го убие, виждайки го в такава поза. Но той щеше да се появи най-рано след час, тъй като вчера докъсно седя със своите приятели. Бащата на Били обичаше да играе на карти, зарове и други хазартни игри, и Били се научи да запазва спокойствие, когато баща му казваше: Само една голяма победа. И ние ще се измъкнем от дълга. Въпреки това, късмета не беше на страната на Сам Андерсън, както беше и преди войната. Той губеше и взимаше заеми, отново губеше и дългът му се увеличаваше. Били на остри уши, когато звънна звънеца на малката врата. Той се ококори от очудване, когато двете млади жени влезнаха в магазина. На китките им обкичени с дантела, почиваха ярки чадърчета. Едната от тях беше 19-годишната кристал Лонсдейл, могъщата принцеса на плантация Тени, а другата беше Кенди Стейлър. Кристал беше великолепна. Голямо впечатление правеха големите и сини очи и меката руса коса. За вкуса на Били беше малко слаба, но със сигурност много красива а и беше една от най-добрите партии в целият окръг. Кенди Стейлър беше няколко години по-голяма от кристал. Изпод синята и шапчица се поддаваха черни гарванови коси, а прозрачния и дълбок поглед напомняше чистото лазурно небе на утринна зора. Тя беше дъщеря на близък приятел на Джейкъб Мейтланд. Нейната красота по нищо не отстъпваше на тази на кристал, както и изисканите и маниери. Били обиколи и се обърна към двете жени, Модно облечени, едната в синьо, другата в розово. В този момент той се ядоса на мърлевите си дрехи. «Мога ли да ви помогна, красавици?» Попита той с галантна усмивка на уста. Кристал го погледна бегло и в този момент направо се отврати от него. «Едва ли? Не мога да разбера. Защо Кендис реши да дойдем тук?» «Никога не е лошо да направиш добра сделка, Кристал!» Смутено отговори Кендис. Впрочем, нейното смущение не беше нищо в сравнение с това, което изпита Били, когато видя, че младата жена се обърна с лице към вратата, докато отговаряше на приятелката си Кендис подигравателно. Права си, Кендис, баща ти не е толкова богат, колкото моя. Когато господин Мейтланд помоли да те взема с мен на пазар, даже не подозирах, че ти допадат места като тази дупка. Били побесня. Надути и високомерни кучки той беше готов да изхвърли кристал Лонсдейл на улицата. Обаче знаеше, че само да погледне към момичето, баща му ще го нашиба с камшика. Тя беше едва ли не част от семейство Мейтланд, а Джейкъб Мейтланд беше бъснословно богат. И той беше човека, на когото сам Андерсън беше задлъжнял. Били се обърна, върна се зад тезгяха и отново се отпусна на стола. На почервенялото му от гняв лице се очертаваха лунички. Той беше готов на всичко, за да бъде толкова богат. Били винаги беше завиждал на Мейтланд. Той добре помнеше деня, когато преди 15 години Мейтланд се появи в мобил. Били беше отишъл с баща си на пристанището, за да разтоварят стока. Големия кораб тък му акостираше. Единствените пасажери бяха Джейкъп с жена му и двамата му сина. Били с удивление гледаше богато украсените им дрехи, докато се качваха в великолепната карета и многото им съндъци събрали малка част от имуществото им. За Джейкъб Мейтланд се говореше, че има делови отношения навсякъде и е един от най-богатите хора в света. Той притежавал недвижими имоти, мини, железопътни линии и имал капитали из целия свят. За това били не знаеше със сигурност, но беше убеден, че Мейтланд е най-богатия човек в Алабама. Джейкъб Мейтланд беше един от онези хора, за които не беше задължително да живеят в Америка. Тук имаше война, можеше да живее навсякъде и света, но той беше предпочел да стане южняк и поддръжник на юга. Подкрепата му не беше само парична, състоеше се и в това, че той прати малкия си син Закари в армията. Големият син остана при него, за да се учи да управлява семейното имущество, което някога щеше да поеме затова тук се намираше човекът, на когото били страшно завиждаше Бредфорд Мейтланд. Притежавайки тези пари, той можеше да живее, както му харесва, да пътешества из целия свят. Да бъде Мейтланд. Колко хубаво щеше да бъде да е син на Джейкъб Мейтланд. В детството си били мечтаеше за това. Наистина, той отдавна си беше избил тия глупости от главата, но завистта го заслепяваше. Той наостри уши, когато дочу. Но погледни, тук идват отрепки като Шерингтън. Презрително каза Кристал. Имаш предвид бедняка, който живее в бараката. Да, този отвратителен пияница, този Уилям Шерингтън. Между другото, той живее само на миля от златния дъб. Не разбирам, защо Джейкъб Мейтланд още не го е изгонил от своите земи. Сигурно го съжалява, проговори Кендис. Господи, Кендис, намерила си кого да съжаляваш. Виж го, лежи посредата на улицата. Побърза искам да се махаме от тук, преди някой да ни е видял. Така значи, помисли си Били. Махайте се от тук, преди вашите скъпоценни приятелчета да са ви видели. Кучки проклети. Кръвта му закипя, когато чу новината за бащата на Анджела Шерингтън. Това диво, своенравно момиче, на което отдавна беше хвърлил Луко. Въпреки, че беше само на 14 години, в последно време, тя беше станала най-съблазнителното момиче из тази места. Били едва я позна, когато преди няколко месеца Анджела беше дошла в магазина им. Нямаше и следа от клощавото момиченце. Формите й бяха закръглени, даже лицето й беше променено. Анджела Шерингтън истинска красавица. Очите й приличаха на тъмно-виолетово езеро, обградено от гъсти черни мигли. Били никога преди това не беше виждал чист такъв цвят. Те бяха обаятелни. След този ден. Били често ходеше във фермата на Шерингтън. Скриваше се във високите хвойнови храсти и оттам гледаше как Анджела работи на полето с баща си. Тя обикновено носеше впити панталони и памучна риза с навити ръкави. Били не можа да свали очи от стройните и закръглени бедра, когато се наведе да вземе нещо от земята. Били смъка до чака пристигането на баща си изкочи от магазина и със собствените си очи се увери в правотата на думите на Кристал за това, че Уилям Шерингтън се въргаля пиян на земята. Моментът изглеждаше много удобен. При мисълта, че Анджела е сама във фермата, били се възбуди. Сега щеше да я вземе. Той мислено си представи, как тя се извива под него. Той ще бъде първия й. Това беше изключително важно. Господи, не знаеше как се сдържа. Той взе файтона на баща си и се отправи към фермата. Далече си дошъл, Били Андерсън. Дочу той. Били се ухили. Тя ще се съпротивлява, но така ще е по-забавно. Помисли той. Що за посрещане? Възмутено отговори той. Били погледна към пистолета, който беше насочен към него. После погледа му се премести към добре оформените бедра и за обленостите, който изпълваха ризата й. Твърдите млади гърди заплашваха да разкъсат износената груп тъкан, Курсет очевидно не й трябваше. Какво правиш тук, Били? Той погледна към лицето й, което даже омазано с ажди и брашно, оставаше невероятно красиво. Това, което видя в очите и направо го удиви. Тя му се подиграваше. Дойдох на гости. Отговори Били, докато нервно прокарваше ръка през косата си. Нещо лошо ли има? От кога правиш посещения? Аз мислех, че си от типа страхливци, които подават любопитния си нос иззад храстите. Отвърна тя. И ти знаеш за това. Попита той с равен глас, но червенината по бузите му го издаде. И още как? Десетки пъти съм те виждала там. Тя кимна с глава към храстите. Защо ме шпионираш? Наистина ли не знаеш? Индиговите очи на Анджела се разшириха и потъмняха. От тях беше изчезнала и най-малката следа от подигравка. Само посмей били? Само посмей. Не се показваш като добра съседка. Бързо каза той, докато се взираше в оръжието в ръцете й. Ти не си ми съсед и съвсем не са ми нужни съседи като теб. Аз просто дойдох да те посетя. Да седнем, да си поговорим. Защо не свалиш оръжието и... Ти самият каза. Защо си дошъл? Били, не се опитвай да ме залъгваш. Хладно отговори Анджела. Няма да оставя оръжието. И ще ти дам един съвет. Махни си мършавия задника от тук, ако не искаш да го надупча. Ха! Каква груба и недостъпна кучка, изкрещя той. Тя се усмихна и белите редове зъби заблестяха. Считай го за комплимент. Били реши да подходи по друг начин. Но защо? Ако знаеш защо съм дошъл, защо си така нелюбезна? Аз не искам просто да се позабавлявам с теб. Ще се грижа за теб. Ще живееш в градска къща, далеч от тази ферма, и животът за теб ще бъде много по-лесен. И какво трябва да направя, за да получа този лесен живот? Сама знаеш отговора. Да, наистина. Знам го. И отговорът ми е, не. И за кого толкова се пазиш? Попита Били. На лицето му се появи раздразнение, смесено с недоумение. Трябва да си сигурен, че не е и за такъв като теб. Ти само можеш да мечтаеш, че ще се омъжиш за някой мършав фермер. И винаги ще живееш така, както и сега. Това ли искаш? Може и да искам каза тя. Лъжеш. Изрева Били и тръгна към нея. Не се приближавай. Гласът ти зазвъня. Момичето гледаше право в неговите злобни очи. Предупреждавам те, ще те гръмна между очите. Писнало ми е от хора, които си мислят, че може да ме имат даже без да ме попитат. А повечето направо искат да ме обладаят. Ще прережа гърлото на всеки, който се опита да ме има без моето позволение. Чуваш ли? Нямам сили сама да се отбранявам. Но оръжието има. То ще изтрие самодоволното ти изражение. Затова по-добре се разкарай от тук, за да не ти се случи точно това. Били отстъпи крачка назад, осъзнавайки, че думите на Анджела не са само заплахи. Проклета вещица, ще бъдеш моя, запомни го! Яростно извика той, докато се качваше във файтона. Имаш си работа с мъж, не с момченце. Тя се засмя. До сега не съм стреляла по човек, но всяко нещо си има първи път. Не се връщай тук, Били, ако не искаш да се окажеш първия. Ще се върна, обеща той, и ще бъда първия. Само, че не в този смисъл, а в другия. Ще те имам, Анджела Шерингтън, обещавам ти. Били Андерсън удари по конете и изчезна с нестихнала ярост. Глава 3 Анджела блъсна вратата, загубила дар слово и безсилно се подпря на стената. Сърцето й биеше като лудо и заплашваше да изкочи от гърдите й. Тя се задушаваше от гняв, когато и се налагаше да се разправя с хора като били. Те какво закурва ли я имаха? Разбира се. Иначе нямаше постоянно да й предлагат такива неща и да й се натрапваха. Анджела въздъхна тежко. Тя изведнъж разбра, че за това може да вини само себе си. Беше свикнала да наказва момчетата, които дръзваха да я досват. Но те просто я дразнеха, а след това се биеха. Това беше демонстрация на сила и от двете страни. Но сега, на нея и ставаше все по-трудно да побеждава в тези схватки. Момчетата, на които разбиваше носовете, постепенно се превръщаха в мъже. Анджела беше израснала без майка и се чувстваше неудобно в компанията на момичета. Тя предпочиташе да тича с момчетата, но постепенно те пораснаха и спряха да бъдат толкова невинни. Момичетата на нейната възраст не общуваха с нея. Тъмнокожите момичета страняха от нея, защото е бяла. Единствената и приятелка беше Хана, добросърдечна и отзивчива негърка. Чу се шум от двора. Анджела хвана оръжието си. Дали били се върна? Аз съм момиче. Онзи човек си отиде. Познавайки гласа на Хана, Анджела отвори вратата и застана на верандата. Тази свиня имаше на Знам миси. Знам. За да успокои Анджела, Хана говореше спокойно, с ласкав тон. Това момче мина покрай мен, докато идваше насам. Аз се скрих зад дървото, а после зад къщата. Ако случайно ти потрябва помощ, господи, господин Мейтланд няма да търпи това, няма да го търпи, продума Хана под носа си. Какво? Нищо, миси, нищо. Бързо отговори Хана. Тя хвана Анджела за раменете и я сложи да седне на стълбите на верандата. Ти растеш? Да, да, растеш и хубавееш. Анджела се запозна с Хана преди пет години, когато възрастната чернокожа жена дойде от дъбовата горичка между Златния дъб и малката ферма на Шеринтанови. Каза, че се е изгубила и едва не е умряла от жега и жажда. Анджела я покани да влезне вътре и да си почине, а след това и показа обратния път към Златния дъб. Анджела не можеше да повярва, че образованата прислужница на Златния дъб може просто така да се изгуби. Тя трябваше само да мине по протежението на реката. Плантацията се намираше не много далеч от река Мобил и се виждаше от брега. Надолу от реката имаше дивна алея от дъбове, която водеше право у Мейтландови. За очудване на Анджела, след седмица, Хана се появи мях вино и кора яйца. Тя заяви, че иска да се отблагодари на Анджела за това, че я е спасила живота. Когато Анджела започна да протестира, Хана настоя на това, че е не нейн дълг да се отблагодари. Но Уилям Шерингтън му се видя забавно и не видя причина да не вземат продуктите. Храната си е храна. Жената счита, че трябва да изплати дълга си. Защо да й отказваме? Смееше се той. Ние не приемаме благотворителност. Това е отплата за помощта ти. След това Хана идваше всеки месец при Анджела и винаги носеше понещичко. Първо беше само храна, а след избухването на войната започна да носи кибрид сол платове. Много от хората трябваше да се справят без тези толкова необходими неща. Всичко, което Хана носеше, беше от господаря Мейтланд. Всеки месец Анджела отказваше да приеме, но Хана всеки път я обеждаваше. Анджела изпитваше особени чувства към Хана, нейната единствена приятелка жена. За нея нямаше значение, че цвета на кожата й беше различен. Те се отнасяха към женската половина от човечеството. Младо момиче и жена – Два пъти по-възрастна от нея, на които им беше приятно да разговарят. Чериса Шерингтън избяга от мъжа си година след раждането на Анджела. Тя се беше опитала да вземе дъщеря си със себе си, но бащата настигна бегалката и върна Анджела, надявайки се, че и Чариса ще се върне. Но все пак тя така и не се завърна. Анджела понякога се замисляше какво ли щеше да бъде, ако баща и нея беше върнал. И как ли сега изглеждаше майка й? Уилям отгледа сам Анджела, което й обясняваше липсата на женски навици у нея. Анджела разказваше на Хана своите женски проблеми, които можеше да сподели с майка си, но не смееше да каже с баща си, със своите тайни. Тя разказа и за това, че е влюбена в Бредфорд Мейтланд. Вярно, беше минала година преди да разкаже за тази си тайна. Относно сина на Джейкъб Мейтланд. А, кой беше младежът, дето ти досаждаше днес? Попита Хана връщайки Анджела към събитията от днешния ден. Били, единствения, който се осмели да дойде тук, но не е само той. Очите на Хана се присвиха. Какво имаш да кажеш, детето ми? Обикновено, Анджела се притесняваше да разказва на Хана за своите битки с момчетата. Но след преживяното днес, реши да сподели. Отдавна се защитавам от тези разгонени скотове, които постоянно ми се лепят. О, Господи, миси Анджела! Възкликна Хана. Защо по-рано не си ми казала за това. Това се случва, когато се разхождам из гората. А тук мога сама да се грижа за себе си, но повече няма да се бия. Ще започна да използвам това нещо. Възбудено каза Анджела и погледна към оръжието си. Кои момчетата те притесняват? Тези, които познавам от малка? И как се казват? Настоя Хана. Анджела сбръчка чело, опитвайки се да си спомни имената им. Джът Холт и сами съм пар. Проговори тя и след това добави. Още и братята Уилкукс и Боб Делеран. Няколко пъти вече ги бия. А този, който днес беше при теб. Как се казва? Били Андерсън. Но защо ме разпитваш за всичко това? Поинтересува се Анджела. Просто искам да знам, оклончиво каза Хана. А къде е баща ти? Защо той не изгони този Били Андерсън? Той остана за през нощта в града и още не се е върнал. Той те е оставил сама. Да, но. О, Боже, възкликна Хана и стана. Трябва да вървя. Изчакай Хана. Случайно да си донесла кибрид. Извика след нея Анджела. Да, той е в кошницата на верандата. Отговори, без да се обръща Хана, след това тръгна към имението златен дъб. Анджела поклати глава. Какво ставаше на Хана? Изглежда случката с Билия, беше разстроила повече отколкото самата Анджела. По обратния път към града. Били удреше с все сили по конете, само и само за да разсее гнева си. Нямаше да прости това на Анджела, да го направи за посмешище. Били никога не се беше чувствал по-ядосан. Освен един път, преди години, когато баща му го заключи в стая му, за да не се запише в армията. Тогава той беше на 17 годни и толкова много искаше да стане герой. Сега всичко беше по-зле. Анджела го принуди да се държи като страхливец. Трябваше да й отнеме оръжието и да я повали на земята, за да вземе онова, което толкова силно желаеше. Страдащото от унижението си, били едва не се вряза в идващия му насреща в пряк. Той силно изруга, но веднага си прехапа езика и се прокле, като се загледа в каретата. Кристал Лонсдейл и Кенди Стейлър едва го погледнаха, а били отново си спомни за сутрешната случка в магазина. Анджела също така му се присмиваше, но нямаше да е задълго. Той щеше да я има. Повече нямаше да й се отдаде възможност да го прави за посмешище. Глава 4. Милята, оставаща до златния дъб. Хана не ходеше, а тичеше. Не мина през задната врата, а през предната и направо влетя в къщата. Господин Джейкъп, навярно ще побесне, като му кажа за станалото. Помисли Хана. Тя дочу, как Кендис Тейлър и Кристал Лонсдейл играеха на табла в хола. Кендис и баща и вече две седмици бяха на гости в Златния дъб. Затова гостуването им беше към края си. Кристал Лонсдейл вече няколко пъти беше частен гост, а за брат и Робърт тук беше като втори дом. Робърт се присъедини към войска на Алабама заедно с Закари, малкия син на Джейкъб, още в началото на войната. Под командването на Брекстън, Брегър те охраняваха крайбрежието между Пенсакола и Мобил. Робърт остана да охранява Мобилския залив, а Закари отиде с Брегъм, когато пое командването на тенесийската армия. Боже, закрили ги! помисли си Хана. Тя тихо почука на вратата на кабинета и като чуда влезе. Застана пред писалището, зад което Джейкъб, както винаги след обяд, разглеждаше една дебела книга. Той не я погледна веднага и Хана търпеливо изчака да приключи с книгата. Тя знаеше, че Джейкъб ще се ядоса а това беше лошо. Преди няколко години той получи удар, от който едва се оправи, и сега му беше нужно спокойствие. Повечето от делата си Джейкъб повери на други хора. Хана щеше да умре, ако нещо се случеше с него. Тя добре помнеше какъв беше живота, преди той да дойде в златния дъп. Купувайки земята, беше получил и всичките й роби. Преди това те живееха в страх, че ще ги продадат на някой друг господар или че ще ги бият с шик. Докато сега робите съвсем не се чувстваха като такива. И за това имаше заслуга Джейкъб Мейтланд. Хана добре знаеше, че не може да направи нищо за него. Достоинство и се върна от както той беше господар. По-важното беше, че той върна и първия и син, когато преди 18 години бяха продали, когато беше едва на 4. Джейкъб го откри и го върна на Хана. Знаеше, че Джейкъб би освободил всички роби, ако не бяха толкова на юг, където беше обичайно да има такива. Във войната той поддържаше и севера. Разбира се, Джейкъб не знаеше, че Хана има представа за всичко това, а и то не беше малко. За делата му знаеше и нейното семейство, защото мъжа и Люк беше слуга на Джейкъб и беше подслушал, докато той го обсъждаше с сина си. Но тази тайна се криеше строго в семейството. Веднъж Хана разказа за това на Анджела, но тя беше умно момиче и разбираше, каква трагедия щеше да настане, ако се разбереше. Хана беше уверена, че Анджела няма да предаде доверието й. Джейкъб съсредоточено гледаше книгата, а Хана търпеливо чакаше любопитния поглед на господаря. Джейкъб беше интересен мъж на 47 години. Цялата му коса беше чисто черна. А какви очи? Бяха способни да внушават ужас. Когато си представеше дявола, той със сигурност имаше очи като на Джейкъб Мейтланд кафяви с лек златист оттенък. Бяха такива, когато беше спокоен. Можеше да се каже, че господаря й има избухлив нрав. И когато той се проявяваше, в очите на Джейкъб гореше златисто жълт огън, способен да изпепели всеки, който е изправен пред погледа му. От двамата сина на Мейтланд, Бредфорд приличаше повече на него. Закари имаше подобен ръст като на баща си и брат си. Шест фута и половина – но беше взел очите и темперамента на майка си. А и не беше безразсъден като брат си. Накрая Джейкъб вдигна очи и се намръщи леко. Защо се върна толкова бързо? Да не би да я нямаше от дома. На Хана и харесваше как говори Джейкъб Мейтланд. Той винаги чисто и ясно излагаше мислите си. Тя често пъти се опитваше да говори като него, но това не й се отдаваше и тя се отказа. Да, господине, беше си от дома. И как се чувства? Все още ли те оговаря да не ми вярваш? Пошегува се Джейкъб. Оставих подаръците преди да има възможност да ги откаже, отговори Хана, продължавайки нервно да потърква длани. Какво се е случило, Хана? Попита. Той вперил в нея очи. Кажи. Може би ще е по-добре да отидем в конюшнята, защото сигурно ще повишите глас и цялата къща ще ви чуе. Кажи веднага. Хана изохка и почувства, как по тялото й се разнесе страх при вида на златистите пламъци в очите на господаря. Миси Анджела без малко да бъде изнасилена тази сутрин. Възкликна Хана и с широко отворени очи очакваше да се разрази бурята. Какво? Джейкъб Мейтланд скочи на крака. А къде е бил баща й? Не е било дома. Анджела. Пострадали ли? Не, сър. С помощта на оръжието си се е защитила и е накарала младото куче да изчезне от дома й. Но той беше много решителен. Страхувам се, че няма да се откаже. Анджела не е оплашена, а е ядосана. Кой подлец би искал да насили дете? Попита Джейкъб, тежко отпускайки се на стола. Това не мога да разбера. Аз се опитах да ви кажа, че тя доста порасна в последно време. Супрек каза тя. Както и да е, тя е само на 14 години. По дяволите, тя е още дете. Хана не искаше да напомня на господаря си, че в тази възраст. Повечето момичета се женеха и раждаха деца. Не сте я виждали? След срещата с баща и преди години. Малката мисия е станала красавица. Как се казва този мръсник? Бъди уверена, че ще се погрижа за него. Били Андерсън. Синът на сам Андерсън. Удиви се Джейкъп. Да, сър. Някой друг турмозил ли Анджела? Да. И това много ме безпокои, защото малката Миси остава сама у дома даже и през нощта. Защо? Сурово попита Джейкъб Мейтланд. Хана притвори очи и прошепна. Баща я оставя сама, когато ходи в мобил. Във всеки случай и тази нощ ще е сама. Ах, този кучи син! Джейкъб отново скочи, но после пак се отпусна на стола. Главата му потъмня от гняв. Кажи на Зак да вземе един кон и веднага да отиде в града. Нека да доведе сам Андерсън и Уилям Шерингтън. Да. Нека да препуска така, сякаш го гони дявола. Разбра ли, Хана? Да, сър. Тя за пръв път от доста време се усмихна. Иди, кажи му, а после се върни да ми разкажеш всичко останало. Вече се спускаше сумрака, когато Уилям Шерингтън влезе в кабинета на Джейкъб Мейтланд. Дрехите му бяха смачкани и целите в кал, по панталоните му имаше дубки от ръждивата му коса, разделена по средата се носеше миризмата на старо олио бялото на очите му беше кръвясало. Защо по дяволите ми изпратихте оня негър? Започна Уилям Шерингтън. Още преди пет години ви предупредих, че млъкни Шерингтън и седни, прекъсна го Джейкъп. Преди пет години ме шантажираше, че ще разкажеш на синовете ми за мен и Чариса, ако не те оставя да възпитаваш Анджела, както намериш за добре. От глупост те послуша, наистина, но тогава не беше в опасност. Каква опасност? Джейкъб стана от стола с зловещо изражение. Не ти ли мина през главата, че като пиянстваш, оставяш нея без закрила, че може да се случи всичко с нея. Да трябваше да изпрати адвоката, а не Зак, загорялото лице на Уилям пребледня. С нея, какво се е случило с нея? Слава Богу, нищо не се е случи. Но не заради твоите заслуги. Анджела едва не е била изнасилена от това, куче били Андерсън. Представяш ли си изнасилена? Това е последната капака. По-рано ме заплаши. Сега аз ти обещавам. Ако още веднъж оставиш момичето само, ще се окажеш за трешетките. И не разчитай, че ще ти помагам, но чуйте. Джейкъп вдигна ръка и Уилям млъкна. Нали не се опитваш да кажеш, че греша, че не си оставял Анджела сама на произвола на съдбата? Уилям смутено погледна към земята. Може и да съм се поотпуснал, но момичето може да се грижи само за себе си. Господи, та тя е едва на 14 години. Тя не трябва да се грижи сама за себе си. Ти не си в състояние да я възпитаваш и знаеш това не е по-зле от мен. Нуждая се от нея, аз искам тя да е с мен. Тя е единственото, което ми остана от майка й. Запалено отговори Уилям. Предложих ти да я настаним в пансион. Предложението още е в сила. Това е за нейно добро, каза Джейкъб. Но ти отказваш. Нямаме нужда от милостиня, Мейтланд. Казах ти вече, на Анджела не й трябва пансион. Там само ще спре да цени това, което има. Глупак. Раздразнено отговори Джейкъб. Може и да съм, но Анджела ще остане при мен. И ако се опиташ да ми я отнемеш, ще вдигна нечуван скандал. Джейкъб тежко въздъхна. Предупредих те, Шерингтън. Ако нещо се случи с Анджела, ще ти удара кожата. Джейкъб мълчаливо гледаше, как Уилям Шерингтън излиза от кабинета. Гневът в него избухна с нови сили, когато след минута Хана вкара в кабинета сам Андерсън. Глава 5. Слънцето вече превалеше, когато Анжела достигна града. Тя тръгна след обед и мина покрай реката, за да не среща никого. Тя обичаше реката. През февруари те с баща яздиха до Монтгомъри, за да видят как Джеферсън Дейвис става първия президент на конфедерацията. Никога преди това Анджела не беше ходила толкова далеч от дома. Това беше просто невероятно. Но това събитие беше и началото на проблемите с баща й. Уилям Шерингтън беше истински южняк, по происход и възпитание. И повече от всички искаше да се сражава във войната за своята родина. Но той беше прекалено стар и пияница. А армията нямаше нужда от такива хора. След отказа Шерингтън започна да пие още повече и намрази съвсем янките. Той и преди не обичаше северняците. Но след това направо ги ненавиждаше. Анджела също беше възпитавана да ги мрази, но тя просто не можеше да разбере как хора, които доскоро бяха приятели, можеха да воюват и да се мразят. Това беше просто пълна безсмислица. Тя ненавиждаше войната. Не я интересуваше особено много защо войната е започнала и защо продължаваше, но тя знаеше, че я мрази заради Бредфорд Мейтланд, не го обичаше вече. Сега го ненавиждаше. Какво друго й оставаше? Веднъж Хана и каза: Бредфорд изобщо не е в Европа, както всички мислят, а се сражава за Съюза. Ужас! Хана страшно се разстрои, че издаде тази тайна, но Анджела веднага и се закле, че няма да я издаде на никого. Всъщност, това даже нямаше да навреди на Бредфорд, защото той не беше тук. Това можеше да навреди на Джейкъб, и заради това тя не каза на никого. Но сега Анджела мразеше Бредфорд а това съвсем не й харесваше. Влизайки в града, Анджела изведнъж осъзна, че баща и в това време може да се прибере от дома. Впрочем, можеше и да не се прибере. А след това, което се случи днес, не и се искаше пак да остава сама през нощта. По-добре всяка нощ да се разхожда по брега на реката, докато е сама, все пак нали имаше оръжие. Небето беше здобило нюанс на тъмно лилаво. Фенерите светеха. Анджела добре знаеше къде може да намери баща си. Имаше няколко кръчми, които той предпочиташе пред другите и бордея, който посещаваше, когато беше в града, бяха възможните альтернативи. Беше облякла една жълта памучна рокля, когато Хана я убеди, че не трябва да се показва пред хората в панталони. Наистина, роклята й беше омаляла, но Анджела не се безпокоеше за това. Тя започна да разглежда и с улиците за фургона и Сара. Виждайки пияници и какви ли несъмнителни типове, предпочете да се скрие в алеята. Така минаваха час след час. Вече се беше отчаяла, когато достигна пустата част на пристанището. Нейната последна надежда. Тук се намираше Бордея в който. Тя знаеше. Беше идвал баща и преди. В края на улицата видя нещо, напомнящо фургона, но не беше уверена в това. Ускори крачка. В нея отново се надигна надежда но някой грубо я дръпна за ръката и я принуди да спре. Момичето закрещя. Оръжието падна от ръцете й. Но Анджела Тутък си млъкна, като видя пред себе си Боб Делеран. Тя не го беше виждала от зимата. Момчето беше пораснало от доста и се извисяваше над нея. На квадратната му брадичка растеше рядка брада. Изпод вежди на смешливо я гледаха две тъмни очи. За къде бързаш така, Анджи? Ти какво да не убиваш някого с това оръжие? Боб не беше сам и Анджела издаде стон, когато човека, по-възрастен от Боб, взе оръжието от ръцете й. С оръжието не е стреляно, каза той. Но е добро. Той вдигна очи към нея и се усмихна както и тя. Да, така е. Неохотно се съгласи Боб. Това е Анджи Шерингтън. При тези думи той я хвана по-здраво за ръката, като я подръпваше. Анджи е от просташко семейство, както ти и аз сет но мисли, че е нещо повече от нас. Не съм ли прав, Анджи? Никога не съм казвала такова нещо, Боб Делеран, много добре знаеш. Може и да не си казала, но така се държиш. Боб произнесе това с толкова злост, че на Анджела и прималя. Тя улови изпаренията от алкохол, които се носеха от него. Тогава си спомни как силно го удари в слабините, след като искаше да блудства с нея. Тогава той я заплаши, че ще си плати. Изведнъж Анджела осъзна, че е тъмно и наоколо няма никого. Аз? Аз чакам баща ми, Боб. Проговори с Мектон тя. Така, че е посниме. Къде е баща ти? Ето там. Със свободната си ръка тя показ фургона, но изведнъж видя, че това изобщо не е фургон. Аз мисля, че баща ти е при Нина и не се знае кога ще се върне. Засмя се по-стария. Защо не ни правиш компания, а? Искам да взема баща си и да си отидем у от дома. Анджела се опитваше да говори колкото се може по-спокойно, въпреки че беше наистина изплашена. Боб беше доста пораснал през тези месеци. Той беше към 17 годишен, Боб беше ядосан, а и не беше сам. Трябваше да се измъкне. Може ли да получа оръжието си, защото трябва да тръгвам за Бога. Тя се протегна да вземе оръжието си, но Боб рязко я е дръпна. Какво ще кажеш, Сет? Приятеля на Боб се ухили. Аз мисля, че оръжието е добро пък и скоро ще отида в армията. Да, с пълно право ще го задържа. Очите на Анджела дневно се разшириха. Няма да посмееш да го направиш. С баща ми ще умрем от глад без него. Не преувеличаваш ли, момиче? Ако баща ти може да си позволи да посещава заведението на Нина, значи няма да умрете от глад. Анджела с умоляващи очи погледна Боб. Боб, моля те, кажи му, че ще умрем без оръжието. Ай, ние нямаме пари, за да си купим ново. Боб беше доста пиян. Млъкни, Анджи. Той може да вземе оръжието и тебе всъщност. Но за начало ще те имам аз. Въпреки това, все още нищо не беше загубено. Държеше я Боб. А той беше доста пиян. Анджела рязко се дръпна, когато той се приближи напред и побягна. Но той я настигна, хвана я за косата и я дръпна силно назад. Посни ме! Отчаяно завика тя изпаднала в ярост. Посни ме жалък плъх. Да, аз. Гръмкия смях на Боб я накара да млъкне. Хайде сега, Анджи, не се прави на недостъпна, защото те познавам. А човек не може да те познае, когато така обиждаш. Мръсна свиня, посни ми косата. Развика се Анджела, но като видя, че това няма да помогне, замахна си умрук. Боб хвана ръцете й и ги стисна зад гърба й. Повече няма да ти се отдаде възможност да ми щупиш носа, Анджи стискайки я за косата, я накара да се обърне към него. Този път нищо няма да постигнеш. Сега ние ще те имаме. Щях да те имам още зимата, но ти се измъкна. Помниш ли? Анджела изпищя. Боб сложи мръсната си ръка на устата й. След това Сет вдигна полата й над кръста и сложи потната си ръка между краката й. Сега какво ще седим и ще си приказваме или ще действаме? Възбудено попита Сет, галейки бедрата на момичето. Махни си ръцете, Сет. Сурово каза Боб. Имам сметки за уреждане с нея и аз ще бъда пръв. Ти ще вземеш това, което остане от нея. Сет отстъпи една крачка. А ти сигурен ли си, че ще остане нещо от момичето? Може би ще бъде малко раздърпана, но тя е момиче с характер. Боб изхълца и приближи момичето до себе си, не си мисли, че няма да се съпротивлява, ще се бори до край. Не знам, Боб. Сет поклати глава. Не мислеше да се бия с момиче, което не ми е направило нищо. Боб завъртя Анджела с лице към сет, затискайки устата й с едната си ръка, а другата сложи на гърдите й и ги стисна. А Анджела изкръщя от болка. Ето, пора два и се каза Боб. Знам, че искаш, но няма да си пръв, първи ще съм аз. Ти не знаеш, що забеляе това момиче. Много момчета ще се зарадват да разберат, че накрая е изгубила битката. Той я е помъкна към една тясна тъмна уличка и Анджела направи още един отчаян опит да избяга. Тя впи зъбите си в длънта на Боб. Той изкръщя от болка и я пусна. Анджела опита да избяга, но попадна в ръцете на Сет. Разтреперана, тя отново се опита да избяга. Успокой се, момиче. Няма да те нараня. Това не беше гласа на Сет. Пресълзи. Анджела видя, че мъжа, от чието обятия се опитваше да се освободи, изобщо не приличаше на сет, беше с костюм по последна мода. Ето, помощ, сълзите й потекоха още по-силно и тя скри глава в гърдите на непознатия. Привет, господине! Благодаря ви за това, че спряхте това момиче, но сега искам да си я взема. Проговори Боб. Защо е толкова изплашена? Попита мъжът със спокоен тон. Седната си ръка я прегърна така, сякаш я защитава, а с другата я е погали по косата, защото момичето се разтрепери като лист, след като чу гласа на Боб. Един дявол знае, ние само се шегувахме, а тя взе, че ме нападна и охапа. Защо? Анджела се извърна и погледна лицето на своя спасител, искайки да му обясни всичко. Но думите замряха в гърлото й, когато видя ясните златисто кафяви очи, които въпросително я гледаха. Даже в тъмното тя позна тези очи. Много си изплашена, момиче. Сега си в безопасност. Никой няма да те нарани. Анджела нямаше сили да каже и една дума. Никога през живота си не беше доближавала толкова до Бредфорд Мейтланд. Бредфорд се усмихна. «Какво става тук? Наистина ли охапа този човек?» Накрая Анджела заговори. «Аз? Трябваше да. Как иначе бих могла да се освободя?» «Стига си лъгала!» Възпротиви се Боб. Анжела рязко се обърна и гневно го погледна в очите. Млъкни, Боб Делеран. Плановете ти се провалиха. Тя се обърна към Бредфорд и виждайки в лицето му готовност за помощ, тя отново заплака. Те, те искаха да ме изнасилят и двамата. Откраднаха ми оръжието, а ние ще умрем от глад без него. Бредфорд дръпна Анжела зад гърба си, прикрия с тялото си и извади един внушителен пистолет. Насочи го към Сет, чието очи се закръглиха от страх. «Върнете оръжието», каза Бредфорд с равен, но твърд глас и се отдръпни от него. Сет не се двуми и изпълни заповедта. А гневът на Боб взе връх над страха. «По-добре не се намесвайте, господине. Това момиче е бяла курва и не заслужава да я защитавате. Тя ни се предлагаше. Не сме искали да я насилим. Възможно е. Ще оставим на шерифа да реши този въпрос, спокойно каза Бредфорд. Но защо не ни трябва шериф? Бързо реагира Боб. А и няма пострадали. Според мен, момичето не е съгласно с теб, възрази Бредфорд. Какво ще кажеш, дете? Ще викаме ли шерифа? Вдигайки глава от гърдите му, Анджела прошепна. Не искам да ви причинявам безпокойство. А след това каза с по-силен глас. Само кажете на Боб, че ако още веднъж се приближи до мен, ще му разбия главата. Бредфорд се размя за голямо неудобство на Боб и Сет. Сами чухте всичко, каза Бредфорд. Предлагам ви бързо да се махнете от тук, докато не си взела оръжието и не ви е пуснала по един куршум за това, което не сте направили. Боб се замисли над съвета на Бредфорд, Сет направи същото. Впрочем, Анджела не искаше мъст. С напускането на Боб и Сет, улицата стана тиха и пуста. Анджела чуваше един единствен звук. Ударите на сърцето й, или това беше неговото сърце, според нея, можеше да прекара цялата нощ на могъщите гърди на Бредфорд Мейтланд. Но тя знаеше, че това е невъзможно. Анджела направи една крачка назад, искаше да благодари за помощта на своя Спасител, но очудена видя, че Бредфорд я гледа с удивление и любопитство. Не ми е присъщо да спасявам жени, накрая проговори той обикновено спасяват тях от мен. Така че, защо не ми благодариш за това, че те спасих от такава незавидна съдба? Ти си все още девствена, нали? Направо попита той. Този въпрос я шокира. Да, благодаря ви. Така е по-добре. Как се казваш? Анжела, бързо отговори тя, все още изпитвайки неудобство. Наистина, Анжела, не можа ли да измислиш нещо по-добро за вършене от това да се намираш сама в тази част на града, Трябваше да намеря баща си. И какво? Намери ли го? Не. Боя се, че е вече от дома, отговори Анджела с непринуден тон. Навярно, трябва да направиш същото, каза Бредфорд, подавайки оръжието. Не й остана нищо друго, освен да се върне до реката. Бредфорд я догони. Ще те изпратя до вас, някак раздразнено каза той, очевидно тласнат от чувството си за дълг. Мога и сама да се прибера, господин Мейтланд гордо каза тя. Бредфорд се усмихна. Не се съмнявам, че можеш, ангел, каза той малко по-дружелюбно. Но се чувствам отговорен за теб. Казвам се, Анджела, с твърд и спокоен глас, каза тя. Да, знам. И така, къде живееш, ангел? Дружелюбно попита той. Сърцето й подскочи, той я наричаше ангел в пълното съзнание. Живее близо до златния дъб. Боже милостиви! Защо не ми каза по-рано за това? Да вървим. Той е хвана за ръката и тръгнаха към фейтона на улицата. Бредфорд Мейтланд не каза и дума, докато не излязоха от града и не се спуснаха по протежението на реката, криволичеща до пустия път. Луната беше закрита от облаците, щеше да завали, беше много тъмно. И щеше да се прибереш сама. Недоверчиво попита Бредфорд. Не е далече. Знам, че не е далече каза саркастично той, когато се разхождах пеша ми беше нужен половин ден да се прибера. Щеше да стигнеш чак сутринта. Щях да се прибера. Той доброжелателно се усмихна и попита. Откъде знаеш фамилията ми? Вие сам се представихте. Нервно отговори Анджела. Не, не съм. Познаваш ли ме? Да, шепнеш ком, каза тя и после избухна. А вие защо сте в Алабама? За да шпионирате за севера. Анджела без малко да падне, толкова рязко Бредфорд спря каретата. Той е сграбчи с ръцете си и обърна лицето и към себе си. Шпионаж? Откъде знаеш това, момиче? Думите му бяха гневни и Анджела, изплашена, замълча. Беше готова да си прехапе езика заради това, че го ядоса. Отговори, повтори Бредфорд. Защо те интересува благосъстоянието ми? Изобщо не ме интересува, опита се да възрази Анджела. Знам, че миналата година постъпихте в армията на Съюза. Като почувства как той се напряга, бързо добави. Когато за пръв път чух за това се ужасих, но сега ми е все едно. Къде си го чула? Каза ми Хана. Тя не искаше просто и се изплъзна. Хана, да! От златния дъб. Тя е най-добрата ми приятелка. Не и се сърдите за това, че се изпусна, нали? Умолявам ви. И не се съмнявайте, няма да кажа на никого. Това е война. Един ужас. Вие воювате на едната страна. Брат ви на другата. Това е просто кошмар. Но вие ми помогнахте днес и няма да ви причиня зло за нищо на света. На никого няма да кажа, че се биете за янките, кълна ви се. Изглежда, че като започнеш да говориш, не можеш да се спреш, а. Това беше казано с много доброжелателен тон. Бредфорд я пусна. Просто исках да знаете, че тайната ви е в сигурни ръце. Вярвате ми, нали? Попита Анджела. Каретата потегли. Вярвам но ти считаш ли ме за предател? Аз не разбирам, защо трябва да помагате на тези северняци, направо каза тя, а покруса беше изписана на лицето й. За щастие, в тъмното нямаше как да се види. Всичко е много просто, отговори Бредфорд. Аз не съм южняк. Семейството ми живее на юг последните 15 години. До този момент аз живях на север и малко на запад. Даже след това, когато татко ни поднесе изненада, купувайки златния дъб, по-голямата част от времето прекарах на север, където учих и работих. Отричам робството, но по-важното е, че съм против разделението на нацията. Ние можем да създадем нова Европа. Аз съм верен на севера и на съюза. А брат ви, поступи в армията на Конфедерацията, напомни тя. Закари е лицемер, хладно отговори Бредфорд той постъпи в армията на конфедерацията, заради всичко друго, но не и заради убежденията си. А кога се върнахте? Имам предвид. Бредфорд се засмя. Искаш да знаеш защо съм тук, но какво това не е военна тайна. Бях на борда на кораб, който се опитваше да пробие блокадата. Раниха ме във Вирджиния и ме отписаха. Сега добре ли се чувствате? Обезпокоена попита Анджела. Да, Бях ранен в гърдите и много мислеха, че няма да оживея. Оставих всички лекари на армията в недоумение. Анжела се подсмихна. Много се радвам. Но, каза Бредфорд, аз отново ще се върна в армията, когато сменят командира. С него не се разбираме много. А по-точно казано, той ми донесе много неприятности като враг. Може да се счита, че сега съм в отпуск. Подяволите, много се разприказвах. Ти ме побъркваш, ангел, тя отново се влюби в Бредфорд Мейтланд. Това беше най-щастливия ден в живота й. Разказах доста за себе си, каза Бредфорд след известно време. А кое е семейството ти? Моето семейство. Аз и баща ми. Кой е той? Уилям Шерингтън. В тъмното Анджела нямаше как да види, че Бредфорд се напрегна. Майка ти е Чериса Стюарт. Така се е казвала, допреди да се омъжи за баща ми, очудена, отговори тя, вие познавате ли майка ми? Не, е за щастие, никога не съм срещал тази. Жена, Бредфорд се обърна и замълча. Анджела се загледа в тъмния силует на мъжа. Какво означава това за щастие? Наистина ли в гласа му имаше раздразнение? Или така и се стори? Сигурно само и се е сторило. Анджела притвори очи. Поклащайки се в такт с каретата, тя искаше да си спомни за първия път, когато срещна Бредфорд Мейтланд. Случи се преди три години. Тогава тя беше на 11 а той на 20. Той си дойде от дома за лятната вакансия. Баща й дойде в града да продаде зърното и Анджела го придружи. Беше се изморила да обикаля из пазара и се отправи към вкъщи. През нощта беше валя дъжд и когато Анджела достигна реката, по пътя беше пълно скални локви. Тогава Анджела видя за първи път Бредфорд на големия му черен кон. Той отиваше в града, облечен в бял костюм, висок на огромния черен жребец. Той приличаше на ангел от мастител. Когато се изравни с Анжела, жребецът му стъпи в локвата и я изпръска. Бредфорд спря коня и хвърли една златна монета, за да си купи нова рокля. В този прекрасен миг, когато го погледна, тя се влюби в него. Много пъти се опитваше да се убеди, че това е глупаво, че не знае нищо за любовта. Скоро вече просто го боготвореше. Но как може да нарече любов нещо, което даже не съществува? и до днес пазеше тази монета. Държеше я в малък джоб, но помоли баща си да й купи веришка и започна да я носи на врата си. Тази монета, както и преди три години, си почиваше между двете обли могили на гърдите й. Тя продължи да я носи, даже когато мислеше, че мрази Бредфорд, заради това, че е на страната на северняците, но сега с омразата беше свършено. Тя завинаги ще се избави от това чувство. Бързо стигнаха до къщата й, Каретата на Бредфорд бързо се изгуби в тъмнината, а тя стоя дълго на верандата, спомняйки си думите му на тръгване. Пази се, ангел, още не си в такава възраст, че да се разхождаш сама. С тези думи той изчезна в тъмнината. Ти ли си дъще? Анджела се намръщи, като видя на вратата Уилям Шерингтън. Да, тате. Къде беше? Търсих те. Ядосано каза тя, изпитвайки огромно облегчение, че баща и е си е от дома. Ако се беше прибрал с нощи, нямаше да е необходимо да излизам. Прости ми, Анджи, проговори бащата й. В гласа му се усещаше разкаяние и оплаха. Това повече няма да се повтори. Били Андерсън ли те изпрати до дома? Как не? Викна Анджела. Това беше Бредфорд Мейтланд. Много великодушно от негова страна. Анджи, обещавам ти, че никога повече няма да бъда лош баща като до сега. Всичко ще се промени. Обещавам ти. Уилям беше близо до това да се разплаче и гнева на Анджела бързо си отиде. Спокойно тате знаеш, че не ми трябва друг баща. Освен теб, тя приближи до баща си и го прегърна. Хайде да спим. Утре сутрин трябва да засадим нивата. Глава 6. Вместо да поеме към златния дъб, Бредфорд пое по течението на реката към плантацията Тени. Кристал беше в пълно неведение, Относно това, с какво се занимаваше той в последната година и половина, във всеки случай тя само предполагаше. Но след разговора с Анджела Шерингтън, нямаше да се очуди, ако разбереше, че тайната му е известна на доста хора. Ако Кристал не знаеше все още за това, то скоро щеше да разбере. Бредфорд не бързаше толкова да се види с бащата на момичето. Искаше да проведе един откровен разговор с нея. И по-добре да поговорят сега, преди войната да свърши на Кристал щеше да й трябва време да свикне, и когато той се върнеше при нея след окончателния край на войната, нищо нямаше да им пречи да се оженят. Бредфорд се върна на черния път, водещ към Тени. Времето за посещение не беше най-подходящото, но той теше надежда, че ще избегне срещата с бащата на Кристал, както и тази с брат и Робърт. Трябваше сам да разкаже на Кристал за убежденията си. Тя е жена, Обича го и няма да го предаде. А да се разкрие пред останалите членове от семейството беше живо самоубийство. Спокойно можеше да го застрелят като шпионин. Именно така го беше нарекла дъщерята на Шерингтън. Той не беше шпионин и никога нямаше да бъде. Относно това, беше абсолютно честен. В някои части на къщата още горяха факли и Бредфорд се приближи до входната врата. Чу тихия звук на пиано. Той с досада си помисли – дали Кристал има гости? Бредфорд почука. Стария Рубен, чернокожия иконом, отвори вратата и удивено отстъпи назад. Но това вие ли сте, господин Бред? Боже, госпожица Кристал много ще се зарадва. Надявам се, Рубен. Усмихна се Бредфорд. В салона ли е? Да, сър. Можете и сам да стигнете до там. Не смятам, че трябва да ви водя. Усмихна се Рубен. Сама ли е? Сама. Бредфорд прекоси залата и за секунда спря пред вратата. Кристал седеше зад пианото, облечена в розово и бяло. Тя свиреше тъжна мелодия, която той не можа да познае. При вида на познатата стая, той сякаш се пренесе в миналото. Тя явно не се беше променила. И беше най-красивата жена на света. Кристал се беше увлякла в свиренето, защото не го забелязва. Като приключи с мелодията, тя изпусна продължителна въздишка. Ще ми се да се надявам, че въздишаш за мен. Тихо каза Бредфорд. Кристал скочи на крака, извика името му и се затича към разтворените му обятия. Целувката на Бредфорд беше дълга и нежна. Кристал му отвърна, а на Бредфорд му се щеше целувката да продължи вечно. Тя никога преди не си бе позволявала да се задържи в обятията му. Но сега той чувстваше, че тя няма да се откаже. Допреди войната, той се държеше като истински джентлмен. а сега съжаляваше. Ако беше взел кристал по-рано, сега щеше да му е по-лесно да я убеди във възгледите си. Ах, бред! Тя се отдръпна от него, погледна го и му се усмихна. Защо не отговори на писмата ми? Толкова много ти писах, че вече им изгубих бройката. Не съм получавал писма. Баща ти предположи това, говореше за блокади и прочие, но аз таях надежда, че ще ги получиш. Изведнъж тя сложи ръце на бедрата си и строго попита. А ти, къде беше Бредфорд Мейтланд, когато бях в Англия? Аз мислех, че ще дойдеш, но ти така и не се появи. Две години. Не съм те виждала цели две години. Имах работа, Кристал. А и сме във война? Меко напомни той. Да не мислиш, че не знам за това. Роби постъпи в армията заедно с други местни доброволци. Той остана тук, за да охранява Форт Морган, но аз почти не го виждам и брат ти също, а ти? Или работата ти е чак толкова важна? Бредфорд се опита да се оправдае, но Кристал продължи. Аз се чувствах толкова неловко, че не мога да се похваля пред приятелите ми, че годеника ми се сражава за нашето общо дело, като другите мъже. Бредфорд я хвана за раменете и леко я е отстрани от себе си. За теб толкова ли е важно, Кристал, какво мислят приятелите ти? Попита той. Разбира се, че е важно, няма да ми хареса, ако мъжа ми се окаже страхливец. Бредфорд почувства, че у него се надига гняв. А как би се отнесла с мъж, който симпатизира на Съюза? Или в твоите очи това е по-лошо от това да си страхливец? Да симпатизира на янките? Кристал потръпна от обзелия е ужас. Не говори глупости, Бред. Ти си толкова южняк, както и аз. И за това шегата ти не е уместна. А ако не се шегувам, престани, Бредфорд. Ти ми се подиграваш. Кристал отстъпи, но той я хвана за ръката, за да я задържи. Той така добре беше измислил какво ще й каже за разделението на нация, това за което говореше и Линкълн, но сега забрави за всичко. Аз не съм южняк, Кристал. Никога не съм бил и предполагам, знаеш това. Не! възкликна тя. И закри ушите си с длани. Не искам да слушам за това. Не искам. Ще ме изслушаш, по дяволите. Той хвана ръцете и ги притисна о стената, така че да не може да се движи. Не искам да се самозалъгваш, че ще се сражавам за това, в което не вярвам. Ако имам избор на коя страна да застана, запомни Кристал, това няма да е страната на юга. И ти си длъжна да уважиш избора ми. Бредфорд тежко въздъхна. Сега нямаше никакъв шанс да й разкаже цялата истина, да й признае, че вече се е сражавал на страната на севера. Тя можеше да го издаде и той вече нямаше да може да живее в мобил. А така му се искаше да я убеди. Кристал, ако не отстоявам убежденията си, то не мога да се считам за мъж. Не можеш ли да разбереш? Не! възкликна тя, опитвайки се да се освободи от ръцете му. Разбирам едно. Изгубих най-добрите си години за човек, който симпатизира на янките. Махай се, преди да съм се разпищяла. Развалям годежани. Аз никога. Чуваш ли, никога няма да се омъжа за такъв човек? Може и да не воюваш за севера, но по дух си янки. А аз мразя всичките янки. Кристал, сега си разстроена. Но имаш време да помислиш. Махай се от тук. Истерично изкрещя тя. Ненавиждам те, Бредфорд. Не искам да те виждам повече. Никога. Той тръгна да излиза, но на вратата се спря и каза. Не всичко е приключено между нас, Кристал. Ще се върна след войната и ти ще станеш моя жена. Излезе преди тя да отговори. Колко странно в този момент той помисли за момичето на Шерингтън. Тя разбра и не го осъждаше. А жената, която му се кълнеше в любов, не можеше да разбере. Въпреки това, той не сложи кръст на кристал Лонсдейл. Един ден той ще се върне и тя ще го разбере. Глава 7. Анджела седеше на един от плетените столове в верандата и замислено гледаше голото поле пред Думай. Тя си спомняше това поле, засято с царевица. Именно такова беше преди една седмица. Ще може ли да засади новата реколта? И изобщо каква ще е съдбата й? Анджела докосна златната монета от Бредфорд Мейтланд. Това обикновено я успокояваше в трудни моменти. А сега се нуждаеше от успокоение повече от когато и да било преди. Още беше с тъмно кафявата рокля, с която беше на погребението. Разбира се, по-добре щеше да е в черно, но с такава рокля не разполагаше. Тази седмица беше направо кошмарна провървя им. Събраха реколтата и вече три пъти ходиха в града, за да я продадат. Анжела всеки път ходеше с баща си. Той издържа обещанието си, дадено преди три години и никога не я остави сама. Три дълги годни отминаха. За някои тези три години бяха трагични, за Анджела те бяха отминали събития. Момчето, което преди я преследваше, се отказа. Баща й даже и разреши да се разхожда сама, за да може да си почине от постоянното му присъствие. Да, никакви особени събития не се бяха случили до днешната 1865 година. Преди година Съюза удържа решаващата битка в сражението при Мобилския залив. Накрая войната достигна и до Алабама. Форт Гейнс се предаде след няколко дена на жестока бита, а Мобил Пойнт и Форт Моргдън се предадоха след 18-дневна обсада. В края на краищата, янките се заселиха на територията на Алабама. След 6 месеца бяха обсадени и Форт Бъркли и Испанския форт. През април същата година, 8 месеца след сражението при Мобилския залив, съюзническата армия, начало с генерал Кенеди, нанесе поражение на армията на Конфедерацията и превзе Мобил. Когато войната приближи малката ферма на Шерингтонови, бащата на Анджела тревожно започна да се пита какво ли ги грози. Дали ще се лишат от реколтата си, единственото им средство за препитание. Но в крайна сметка опасността отмина и започна периода на реконструкция. Загубата на войната не оказа влияние върху съдбата на Анджела. Тя никога не е била Рубиня. Нямаше и земя, следователно нямаше и данъци, които да плаща. Земята, която обработваха, не се иззе и не се продаде, защото финансовото положение на собственика беше добро. Анджела никога не изпита нещастията, която застигна много благородници от юга. В този ден при нея дойде Франк Колман, стар приятел и събеседник на баща й. Анджела разбра, че нещо не е наред, защото Франко порито не желаеше да я погледне в очите. Той само каза, че баща й се е сбил заради обичайния спор за войната. В сбиването участвали много хора от бара, баща й се бил спънал, ударил главата си в масата и умрял. Анджела отиде в бара и там намери баща си на земята. Целия в кръв, тялото му беше извито под странен ъгъл. Той беше мъртъв. Тя се отпусна на колене до него, до края не вярваше, че е истина. Спомни си спора с баща си, резките думи, които Фяда си му каза. Анджела започна да плаче и мъжете се отдръпнаха от смущение, образувайки кръг около нея. Погребението на баща й беше на другия ден. Сега тя беше сама, сама в целия свят. Как ще живее сега? Вече десетки пъти си беше задавала този въпрос, но все още нямаше отговор. Допускаше, че може да се омъжи за Клинтън Пред. За тази година няколко пъти й беше предлагал да се оженят и тя знаеше, че пак ще й предложи. Той често идваше при нея и водеха дълги разговори. Беше и приятно в неговата компания, но не искаше да се омъжи за него. Не го обичаше. Анджела отново се разплака. Тате, защо ме остави? Не искам да съм сама. Не ми харесва да съм сама. Искаше да остане тук. Това беше дома и. Имаше старата Сара. Можеше да работи земята на господаря, беше сигурна в това. Но всичко зависеше от Джейкъб Мейтланд. Дали ще й позволи да остане във фермата? Така или иначе, сега щеше да се реши съдбата й. Джейкъб Мейтланд беше сутринта на погребението, отдаде почита си и каза на Анджела, че после ще я посети. Трябваше да го убеди, че може да се справи сама. Беше длъжна да го убеди. Джейкъп Мейтланд дойде с най-красивата карета, която Анджела някога беше виждала. Нова, украсена с блестящи черни краски, с разкошни седалки. Джейкъб Мейтланд беше толкова богат, колкото и преди войната. Но все пак тя му се беше отразила но той никога не беше зависел от рентата на своите арендатори. Даже във времето на война, земята му почти не се обработваше. Заради това хората се чудеха, защо е дошъл на юг и защо остана в Златния дъб, след като започна войната, а не се отправи към Европа, където бяха неговите делови интереси. Джейкъб често идваше до фермата на Шерингтън, когато Анджела беше дете, носеше и лакомства и играчки. Анджела мислеше, че идва за да провери своите делови интереси. Преди 8 години Джейкъб и баща й бяха провели дълъг разговор. Анджела мислеше, че след него ще ги изгонят от фермата, но това не се случи. Но до сега Джейкъб Мейтланд не се беше появявал във фермата. Каква беше причината така и не разбра, но и беше мъчно за него. Той беше добър земевладелец, в това не се съмняваше. Дори когато добивът от добитък беше по-малък, той не се отказа и намали цената на рентата. Поради тази причина Анджела се чувстваше виновна, когато приемаше храната от Хана, тази, която криеше от него. Сега Анджела беше изплашена и тъжна. Анджела, мило момиче, приеми моите най-искрени съболезнования. Започна Джейкъб Мейтланд. Знам, че сега си страшно разстроена от загубата. Да. Така е. Шепнешком отговори Анджела, с очи забити в земята. Познавах баща ти почти 18 години. Продължи стих глас Джейкъб. Той обработваше тази земя, още преди да дойда тук. Значи, сте познавали майка ми. Попита с любопитство тя и очите й заблестяха. Да, познавах я. Расеяно отговори Джейкъб. Тя не трябваше да ходи на запад. Тя, на запад. Развълнувано го прекъсна Анджела. Тя е отишла на запад. Татко никога не ми е казвал за това. Да, тя замина за там. Тъжно каза Джейкъб. А знаеш ли, че ти много приличаш на нея? Татко ми е казвал, че съм взела очите и косите й. С готовност отговори тя, не изпитвайки стеснение. Не само това, момичето ми. Майка ти беше очарователна жена. Тя имаше грация, маниери и много изискана красота. Приличате си като две капки вода. Става ми смешно, като ви слушам господин Мейтланд. Аз не съм грациозна, нямам и маниери. Можеш да се научиш при добра подготовка. С доброжелателна усмивка каза Джейкъб. Подготовка ли? Ама това означава обучение в училище, каза Анджела. Аз нямах време за това. Бях длъжна да помагам на татко във фермата. Да, колкото до фермата, Анджела, трябва, когато баща ти, когато вече не е с нас, аз искам. Умолявам ви, господин Мейтланд. Прекъсна го тя. Страхувайки се, че ще чуя това, от което се страхуваше. Аз сама мога да обработвам земята. Помагах на татко. А и не съм слабо момиче, мога да се справя. Какво говориш, дете? Аз не мога да позволя да останеш в тази ферма сама. Удивен възкликна Джейкъб и поклати глава. Но аз. Джейкъб предразполагащо и подаде ръка. Не искам да слушам възражения. И не ме гледай с тези тъжни очи, дойдох да ти кажа. Но ти не ме остави. Искам да кажа, че ти ще дойдеш с мен в златния дъб. Там ще живееш. Анджела недоверчиво го погледна. Защо? Джейкъб се засмя. Да го кажем така? Аз се чувствам отговорен за теб. Искаш, не искаш? Аз те познавам от раждането ти, Анджела. Заедно с Уилям Шерингтън се вълнувахме, докато майка ти те раждаше. И искам да ти помогна. Ами семейството ви? А и прислугата ви е достатъчна. Глупости. Твърдо проговори той. Слугите не живеят у дома, детето ми. А семейството ми ще ти кажа добре дошла. Така че не се притеснявай. Вие сте най-добрият човек на света. Сълзи в очите каза Анджела. В такъв случай всичко е решено, детето ми. Ще те оставя да си опаковаш багажа. И след половин час ще дойда да те взема. Глава 8, Анджела си помисли, че целият разговор с Джейкап Мейтланд и се е присънил. Едва когато след два часа до верандата спря блестящата черна карета, Анджела повярва, че всичко е истина. Щеше да живее в Златния дъб. Така тя тръгна към новия си дом, намиращ се само на миля. Тя мислеше за това, че сега ще бъде по-близо до Бредфорд Мейтланд. Тя така и не забрави своето детско влюбване. Даже сега, когато беше на 17 години, го обичаше повече, отколкото на 14. Хана й беше разказала, че Бредфорд повече няма да служи в армията. Той живееше на север и управляваше предприятията на Мейтланд в Нью Йорк. Закари се беше върнал от войната в края на 1862 година с лека рана в крака. С завръщането си той се беше оженил за Кристал Лансдейл и сега тя също живееше в Златния дъб. Анджела си спомни, кога за пръв път посети Златния дъб. Това беше преди 10 години, когато жената на Джейкъб Мейтланд почна с баща си отидоха да отдадат последна почин. А после тя винаги придружаваше баща си, когато имаше да върши работа с господин Мейтланд. Но никога не беше влизала в огромната къща. А сега щеше да работи в нея. Тя не се чувстваше унизена от това, че ще бъде прислужница. Работата в тази къща със сигурност щеше да е по-лека от тази във фермата. Щеше да вижда често Бредфорд, когато се прибере в златния дъб. И даже никога да не отговори на чувствата й, поне щеше да е близо до него. Това беше най-важното. Каретата влезе през главния вход. Анджела с възхищение огледа осемте огромни колони, които образуваха широката галерия на фасадата. След това видя лицето на някого в прозореца. Но завесите се дръпнаха и тя се почувства доста неловко. Кой ли я наблюдаваше през прозореца? И така, Анджела, добре дошла в златния дъб. Приветства я Джейкъб Мейтланд. Благодаря, сър срамежливо се усмихна Анджела, поднасяйки благодарността си. Тъмно виолетовите очи се просветлиха и тя се отпусна, когато зад гърба на Джейкъп се появи Хана. Миси Анджела, толкова се радвам, че реши да дойдеш да живееш тук. С обичайната си приветливост, заговори Хана. Толкова се натъжих, когато разбрах за баща ти. Добре е, че господаря Мейтланд сега ще се грижи за теб. Господин Мейтланд е много добър към мен. Анджела иска ми се да ме наричаш Джейкъб. Все пак ние сме стари приятели. Добре, сър. Тоест Джейкъб. Ето така е по-добре. Джейкъб се усмихна широко. Хана ще ти покаже твоята стая. И моля те, Хана, не й бъбри много на главата. Анджела имаше тежък ден и трябва да си почива. Отново се обърна към Анджела. Ние вече обядвахме, но Хана ще ти донесе обяд в стаята. След това теканя на вечеря. Сина ми Закари има южняшкия навик след обяд да си почива. Както и жена му. Но ще се видиш с тях на вечеря. Хайде, миси! Поткания Хана, отваряйки вратата. Приготвила съм ти стая в прохладната част на къщата. Прозорците гледат към реката, от която винаги има лег ветрец. Следвайки Хана, Анджела влезна във вестибюла. Тя се стараеше да е по-близо до нея, когато тръгна към голямата полукръгла стълба на залата. Анджела нямаше време да разгледа картините в разкошните им рамки, висящи на белоснежните стени, или поне да погледне през отворените врати, покрай които минаха. В края на стълбите те се оказаха пред голям коридор, който се простираше по дължината на целия етаж. В края му имаше отворени прозорци. Имаше 8 врати, по 4 от всяка страна на коридор. Хана отиде до последната врата, отляво на коридора и застана пред нея. Анджела я следваше, оглеждайки семейните портрети, висящи на стените. Тя рязко спря, когато от портрета я погледнаха две проницателни златисто-кафяви очи. Портретът имаше поразителна прилика с оригинала. Художникът майсторски беше изобразил гордо вдигнатата брадичка, високите скули, правият тънък нос, усмихнатите устни, високите вежди, скрити под вълнистата коса. Портретът на Бредфорд Мейтланд. Това е господаря Джейкъб. Много добър портрет. Трябва да го окачи в кабинета. Каза Хана, приближавайки се до нея. А аз мислех, че това е Бредфорд. Не е детето ми, това е господаря Джейкъб в младостта си. Портрета на господаря Бредфорд е в другия край на коридора. Ако ги поставят един до друг, лесно можеш да се заблудиш, че на портретите е един и същи човек. Само очите се различават. Този на Бредфорд има повече огън в очите, защото не е искал да го рисуват. И то е видно. Искаше портретът му да е далеч от стаята му. Тя е от тази страна. От тази страна? Да, усмихна се Хана. Помислих, че ще ти е приятно да си в стаята срещу неговата. Ако този немирник най-накрая реши да се прибере, това, че ще живее в къщата, а не с другите слуги, я порази. Беше трудно за разбиране. Възможно беше Джейкъб да проявява сервилност, заради това, че тя ще е бяла прислужница. Анджела изпита объркване, когато видя стаята, в която трябваше да живее. Тя беше по-голяма от собствения й дом. Стените бяха в розово, в дълбоко успокояващ тон, можеше да се каже, че е лавандулово. Никога не беше виждала нещо по-прекрасно. А тази стая щеше да е нейна. Пода беше излъскан до блясък, а мебелите се отразяваха в него като в огледало. Над масивното легло имаше четири колони, които държаха прозрачния бълдахин. Леглото беше заслано с тъвта в лавандулов цвят с дълбоко тенък. Тъмносините кадифени завеси бяха спуснати и не пропускаха горещината в стаята. Въгъл имаше кресло, също маса, дълъг диван, туалетка и високо огледало с овална рамка. Ще може ли да свикне с всичкия този лукс? А ти, сигурна ли си, че е това е моята стая. Недоверчиво попита Анджела. Хана се засмя. Господаря Джейкъб каза, че мога да ти избера стая, която да ти подхожда, и аз избрах тази. Знам, че не си свикнала с такъв лукс, но ще свикнеш. И не трябва да се безпокоиш за нищо. Аз много се радвам за теб. Сега си почини, както каза господаря. С тези думи Хана излезе от стаята. Да си почива. По средата на деня, как е възможно? лег ветрец повдигна тежките завеси. Анджела се приближи до прозореца и погледна през него. До реката се стигаше лесно и Анджела си представи, че стои до и наблюдава преминаващ параход. В двора имаше прекрасна зелена градина, от която вятъра донасяше аромата на жасмин и магнолии. От тази страна на къщата имаше тучни ливади, а близо до реката имаше огромни дъбове. Помещенията на прислугата и конюшните бяха от на къщата. Къщата беше толкова красива, че човек можеше да си изгуби ума от прелеста й. Разнесе се шум от към вратата. С поднос в ръце влезна момиче мулатка, горе-долу на възрастта на Анджела. Не знаеше какво да каже, но и се щеше да се сприятелят. Анджела се надяваше, че няма да я избягва, като другите момичета. Глава 9. След обяд и до самата вечер, Анджела неспокойно се разхождаше из голямата стая. Опита се да си почине на огромното легло. Но за момиче, свикнало да работи постоянно, това се оказа непосилно. Минутите минаваха бавно и мъчително. Защо не й даваха никаква работа? Остана да гадае, какви ли ще бъдат задълженията й. Господин Мейтланд така и не й каза. Само един човек ли ще обслужва? Опасяваше се, че няма да има кой знае колко работа. Но щеше да се постарае. Джейкъб да не съжалява, че я покани в дома си. А сега времето така си отлиташе. Защо не й даваха никаква работа? Тя отвори вратата и отиде в коридора. Тишината в къщата, в която имаше толкова хора и прислуга, направо и се стори зловеща. Направи няколко крачки напред, застана пред портрета на Джейкъб Мейтланд и се усмихна. Любопитството надделя и тя се приближи до портрета на Бредфорд. Анжела ахна, като го погледна. Това не беше Бредфорд, когато тя помнеше. Загорялото от слънцето лице, непокорните коси и черните жестоки очи на Бредфорд. Сякаш приличаше на крадец, разбойник, пират или по-скоро на човек, способен да убива. Този Бредфорд беше опасен, страшен човек. Анжела неволно потръпна. Никога не беше виждала Бредфорд такъв. Или го е виждала. Не изглеждаше ли така Бредфорд през онази нощ, когато я спаси от Боб? Момичето поклати глава. Не беше сигурна. Анжела тръгна надолу. Първата стая се оказа трапезарията. Изглеждаше доста внушителна. Около дългата маса бяха разположени 10 стола с високи облегалки и меки седалки. Имаше два изхода. Едната врата беше отворена и се виждаше огромна стая, която заемаше едва ли не целия етаж. Анджела отвори втората врата и се озова в кухнята, облицована с червени тухли, които бяха пристроени към къщата по-късно. Едра жена месеше тесто на огромната маса. До нея малко момиче ядеше праскови. Вие, трябва да сте момичето, за което ми е говорила Хана. С усмивка проговори жената, очудвайки Анжела. С какво мога да ви помогна, миси? Къде мога да намеря парцал? Попита Анжела. Жена я изгледа с любопитство, но и посочи към другата врата. Ето там, в чувала има всякакви парцали, останали от роклите на госпожа Кристал. Благодаря, каза Анджела с ослепителна усмивка и отвори вратата. В малката стаичка на маса стоеше чувала с парцалите, но като го разтвори, Анджела с изненада видя дрехи от тъфта, куприна, кадифе и други скъпи платове. Защо такива скъпи дрехи бяха хвърлени за парцали? Взе едно бяло памучно платно и отиде в трапезарията. Но никъде из мебелите не откри прах, и отиде в съседната стая. Както по-късно разбра, това беше кухнята на прислугата. Достатъчно голяма по площ, тя имаше вид, че тук може да се побере цялото семейство. Стените, завесите, мебелите бяха в светли тонове. Пода и столовете изглеждаха безупречно чисти, но Анджела забеляза малки следи от прахна скрина, на който имаше множество статуетки, миниатюри и стъклени фигурки, в които се отразяваше лицето й избърса ги всичките с толкова усърдие, че не чу тихотота на зад себе си. Роби, нали ти казах, че има някого? Анжела бързо се завъртя и срещна презрителния поглед на Кристал Мейтланд. Колкото добра ти е Робърт, той разглеждаше Анжела със своите тъмно, кафяви очи, с смесица между очудване и удоволствие. Анжела знаеше за Кристал от малкото думи, казани от Хана, а Робърт беше виждала в града. Той беше хилав 25 годишен мъж, среден на ръст, с руси като на сестра му коси, с тънко, аристократично лице. Братът на Кристал беше близък приятел на Закари. Робърт приемаше златния дъб, едва ли не за свой собствен дом. Все пак може би има някаква полза от нея. Проговори Кристал, сякаш Анджела не беше в стаята. Уверен съм, че твоят дълбоко уважаван свекър има доста ясни планове относно това сираче. раче кисело каза Роби. Роби, вече ти казах, че не ми се говори на тази тема. Свекър ми няма да посмее да доведе тук любовницата си. С злоба отговори Кристал. Мислиш ли? Не се отказа Робърт. Погледния. Нима ще отречеш, че е истинска красавица и в крайна сметка, че къщата е препълнена със слуги. Възможно е стареца да си е изгубил ума, но се опасявам, че няма и да разберем каква е истината за нейната поява тук. Престани, рязко каза Кристал. Ако я мислех така, отдавна да съм я изхвърлила от тук. Но не ми се вярва. Смятам, че ще се потруди, за да запази мястото си тук. А и ще е приятно в къщата да има поне една бяла прислужница, е, естествено, след като се приведе във вид. Защото в момента изглежда доста дивашки. А според мен е доста питомна. Възрази Робърт, оглеждайки Анджела от главата до петите. Казваш се, Анджела, нали? Попита кристал, пренасяйки раздразнението от брат си върху Анджела. Да, тогава Анджела, иди и ми донеси от кухнята една чаша лимонада. Побързай! Анджела бързо ги остави и тръгна към кухнята. Бузите й бяха силно зачервени. Хана беше в кухнята и като видя Анджела и се усмихна. Тилда каза, че си слезнала по-рано и не са те представили както трябва, каза Хана. Това е Тилда. Много се радвам да се запознаем, Тилда. Искрено проговори Анджела. Аз също ми си. Хубаво е, че ще живеете тук. На Анджела и се искаше да остане и да си поприказват, но не и се щеше да кара кристал да я чака. Може ли да налея чаша лимонада? Може да правите всичко, Миси. Живо отговори Тилда. Седнете на стола. Сега ще ви донеса. Тилда наля в голяма кана студена лимонада, а Анджела изведнъж се почувства доста жадна. Тя взе каната и една чаша, благодари и излезе от стаята. Кристал и Робърт си говореха, седнали на големия зелен диван. Захартае малко, момиче. Отиди и ми направи нова. Анджела взе чашата и тръгна към кухнята, но преди да влезе чу как Робърт се засмя. Кога стана толкова капризна? Попита той. Не съм. Но вече ти казах, че ще направя така, че да си заслужи пребиваването в къщата. Отговори кристал и се подсмихна. Може пък и да е забавно това момиче да е тук. Да. Даже мисля, че пребиваването и тук ще е дълго, замислено произнесе Робърт. Ще бъде забавно да я наблюдава човек. Между другото, не знаех, че имаш склонност към жестокости, сестрички, ако старецът знаеше. Робърт, млъкни за Бога, заповяда му кристал и добави с кисела усмивка. Татенцето Мейтланд не трябва да знае за това. Анжела без малко да се разплаче, влизайки в кухнята. Беше жестоко така да се държат с нея. «Може ли да направите по-сладка лимонада?» Попита тя, опитвайки се да скрие колко е разстроена. Тилда беше сложила достатъчно захар в лимонадата. Очудена каза Хана. «Ако сложим още захар, ще се закръглиш бързо, миси. Но тя не е за мен», поясни Анджела. «Лимонадата е за госпожа Кристал. А защо ти я носиш?» възкликна Хана. Тя ми нареди, а после ти каза, че не е достатъчно сладка. Да, господи, какво си мисли тази жена? Изчакай тук, миси. И нищо не прави. Просто погледай как Тилда прави пирожки със сирене. Аз ще отнеса на миси кристал лимонада. А ти почакай десетина минути, после ела в кабинета на господаря Джейкъб. Той иска да си поговорете. След десетина минути, Хана отвори вратата и Анджела Стрепет влезе в кабинета на Джейкъб Мейтланд. Прозорците на просторния кабинет гледаха към задния двор и бяха силно осветени от яркото слънце. От пода до тавана имаше стелажи с книги. На другата стена стояха скулптури, глави на животни, висяха картини, изобразяващи диви мустанги и необятни простори. Тъмно кафявите завеси стигаха до пода, мебелите бяха покрити с черни кожи. Личеше си по всичко, че това е мъжки кабинет. Хана, кажи на всички, които са в кухнята. Ще отнеме само минута. Заповяда Джейкъб. Да, сър, отговори Хана и затвори вратата. В очите играеше усмивка. Джейкъб стана от писалището и поведе Анджела към дивана. Драго момиче, явно не сме се разбрали и се надявам, че сега ще изясним всичко. Ще се радвам да ви помогна, сър, с готовност отговори Анджела. Кана ми разказа, че си взела чаша с лимонада, но след малко си се върнала и си поискала още захар. Вярно ли е това? Да, сър. И лимонадата беше за моята снаха. Да, сър. Тя помоли ли те да й занесеш лимонада или ти заповяда? Продължи да пита Джейкъб. Това не е от значение, сър, отговори Анджела. Нищо отговори ми. Това, което помня е, че ми заповяда. Кратко промълви Анджела. В това няма нищо лошо. Но защо и занесе лимонада? Защо съм занесла ли? Да, знам. Вие ми казахте да си почина. Аз се опитах да изпълня за ръката ви. Но не съм свикнала да си почивам по това време на деня сър. Трябваше да знам какви са ми задълженията и дали нямате нужда от мен. Исках да изтъркам масата и тогава госпожа Кристал ми нареди да й донеса лимонада. А вие така и не ми казахте какви ще са задълженията ми, но не мислех, че ще е проблем, ако започна да работя. Простете ми, господин Мейтланд, ако съм ви разстроила. Но какво за Бога? Анжела, размя се Джейкъб. Още един въпрос. Снаха ми се обърна към тебе като към прислужница ли? Тя не спомена това, когато говореше с брат си за мен. Но това е съвършено ясно. Навярно сте казал на семейството си, защо съм тук. Да, казах им. Каза той с въздишка. Но явно трябва да им обяснявам пак. Хайде сега да ходим да вечеряме. Искате ли да сложа масата? Не, ти ще вечереш, заедно с останалите членове от семейството. Търпеливо обясни Джейкъп. Но аз не мога. Запротестира Анджела. Това няма да им хареса. Аз съм глава на семейството, Анджела. Семейството ми може да упорства колкото си иска, но моята дума е закон. И мисля, че се разбрахме да ми казваш Джейкап. Смека усмивка, каза той. Когато Джейкъб и Анджела застанаха на вратата на трапезарията, очите на всички присъстващи се насочиха към тях. Анджела почувства хладните им погледи. Тя не разбираше какво става. Защо Джейкъб настояваше да вечеря с тях? Това пораждаше недоволство. Тя вече го чувстваше именно заради това, че той реши да я покани да вечеря с тях. Гост ли ще имаме татко? Този въпрос беше зададен от Закари Мейтланд. Анджела никога преди не го беше виждала, но призна пред себе си, че и той доста приличаше на баща си. Напомняше и на Бредфорд. Е, наистина очите му бяха светло-зелени, но все пак си приличаха доста. Защо питаш? На масата има допълнителни прибори, поясни кристал. Те са за Анджела, отговори Джейкъб и огледа внимателно присъстващите, за да види каква ще е реакцията им. Не може да й позволите да вечеря с нас, само защото е бяла слугиня. Възмутено възкликна кристал. Това е просто нелепо. Да, това е абсурдно, добави Закари. Какво ще си помислят другите слуги? Достатъчно, прекъсна го Джейкъб. Това беше казано с толкова решителен тон, че в стаята се възцари пълна тишина. Ще ви обясня всичко. Проговори Джейкъб малко по-спокойно. Но преди това, Робърт. Отстъпи мястото си на Анджела. Искам да седи до мен. Робърт имаше Джейкъб Мейтланд като свой втори баща. Имаше го за такъв вече 12 години. Толкова време беше и близък приятел с закари. Младият човек, без да каже и дума, изпълни заповедта. Мисля, че отиде твърде далеч, татко. Интересно, още с какво ли ще трябва да се помирим? С всички мои желания, драги мои. Надявам се, че още се считат за закон в този дом. Джейкъб поведе Анджела към стола й, дръпна го и счака я е да седне. После зае своето собствено място. Анджела седеше ни жива, ни умряла с отпуснати клепачи. Остана ми да допълня още съвсем не много. Продължи Джейкъб с равен, спокоен тон. Аз вече ви казах, че един от моите арендатори почина, оставяйки дъщеря си сама. Казах също, че се чувствам отговорен за Анджела Шерингтън, имайки предвид, че познавах баща и през всичките тези години и че имам намерението да я поканя тук, в Златния дъб. Същото нещо казах и на Анджела. Как по дяволите всички вие, в това число и Анджела, решихте, че тя е тук в качеството си на прислужница? Искаш да кажеш, че тя няма да е прислужница? Недоверчиво попита Закари. Със сигурност не. О, Боже! Значи, Роби беше прав. Възкликна кристал. И вие се осмелявате да доведете тук любовницата си и да я сложите да седи с нас. За Бога, подвикна Джейкъб. Очите му святкаха гневно. Откъде дойде това? Ако имах дързостта да доведа тук любовницата си, естествено, че щях да ви кажа. И за да предотвратя конспирацията, ще ви кажа, че любовницата ми живее съвсем комфортно в града. Тя е мила вдовица на 30 години. Която не иска за втори път да се омъжи, въпреки че й предложих вече. А и аз не съм такъв грешник, че да се възползвам от дете на годините на Анджела. Тогава защо я доведохте тук? Попита кристал. Джейкъб въздъхна. Анджела ще стане част от нашето семейство, към нея трябва да се отнасяте с подходящото уважение. Ти сериозно ли? засмя се Закари. Никога не съм бил по-сериозен, каза Джейкъб. Познавам я от момента на раждането й и винаги съм гледал да я защитавам. Изпитвам към нея чиста бащина обич и ако тя ми позволи, бих искал да заменя бащата, когато вече изгуби. Анжела почувства, че очите й се насълзяват. Всичките въпроси, които искаше да зададе, бяха зададени от Кристал и Закари и получиха своите отговори. Но наистина ли това беше възможно? Защо съдбата проявяваше към нея такава благосклонност? Анжела, прости ми, че не ти казах всичко това в кабинета, но исках да го кажа само веднъж, проговори Джейкъб. И съжалявам, че се стигна до това недоразумение. Трябваше да ти кажа още след погребението. Но сега като разбра всичко, съгласна ли си? Глупаво ще е да се откажа от любезното ви предложение, господин Мейтланд. Тоест, Джейкъб. Поправи се тя. Отлично. Той погледна към останалите, за да види дали няма да има още въпроси. Но като видя, че няма такива, се усмихна и каза: Тилда, поднеси ни вечерята. Глава 10. За Анджела вечерта беше невероятно дълга, тъй като доста време не можа да заспи. Тя отново и отново си припомняше думите, казани в трапезарията. Кристал я ненавиждаше. В това не се и съмняваше. Съвсем друго беше с Робърт Лонсдейл. В началото беше доста очуден, но тя почувства, че той я приема цяла вечер и хвърляше по някой поглед, като на някоя дива кобилка, която искаше да окрути. Трябваше да бъде внимателна с Робърт. После Анджела се замисли за Бредфорд. Безпокоеше се как ще приеме присъствието и тук. Внезапно си помисли, че това може и да не му се хареса особено много, също както на Закари. Заспа с мисълта за баща си. Той беше грубоват и посягаше често към бутилката, но тя го обичаше. Детството й не беше леко, но тя не обвиняваше баща си за това. Когато заспа, от очите й капеха сълзи. Хана влезе в стаята и в отлично настроение. Добро утро, Миси! Слънцето вече изгря. Ти обикновено не ставаш толкова късно, нали? Анджела отвори очи, запленена от стаята, която беше залята от слънчевите лъчи. Колко е часа? Десет! Десет! Анджела скочи от леглото и се забърза към малката си баня. Защо бързаш, дете? Анджела спря внезапно осъзнала, че няма за къде да бърза. О, аз май забравих къде съм. Хана радостно се усмихна. Скоро ще свикнеш с по-лекия начин на живот. Сега само трябва да решиш къде ще закусиш, тук или долу. А останалите долу ли закусват? Разтревожено попита Анджела. Само господин Лонсдейл. Господаря Джейкъб вече закусва, а госпожа Кристал яде в стаята си. А Закари, той още сутринта отиде в града отвори адвокатска кантора след войната. Тогава ще закусвам долу Хана, реши Анджела. Не искаше да вижда Кристал и Закари, които я гледаха с толкова явна ненавист. Сега след като ги нямаше долу, нямаше причина да не закуси там. Не искам да ставам мързелива. Умно дете. Ще имаше специални упражнения, защото и без това нямаш никаква работа. След като закусиш, господин Джейкъп иска да те види в кабинета. Да не би пак да не съм разбрала нещо. Не детето ми, той просто иска да поговори с теб. Успокоя Хана. Сега ще ти изпратя Евалия, за да ти помогне да се срешеш и облечеш. Тя ще е личната ти прислужница, ако не възразяваш. Но аз. Тихо. Хана не искаше да чува възражения. Ти сега си дама, а дамите не правят нищо. Няма значение, че ти си свикнала на друг живот. След известно време Анджела беше облечена в зелена памучна рокля, която не беше хич лесна за обличане. Тя с готовност би облякла ризата и панталона си, но Хана и каза да ги забрави и ги взе, за да ги схвърли. Анджела се опита да възрази, но безуспешно. След 30 на минути тя започна спор с момичето, което трябваше да бъде нейна лична прислужничка. Евалия беше получила нареждане от Хана да направи на Анджела прилична прическа. Косата й се спускаше на вълни до кръста и Анджела беше свикнала да я сплита на плитка или да я връзва с лента. Не след дълго, кафявите и коси бяха захванати доста атрактивно с зелена лента, същия цвят като роклята. Когато Анджела влезе в трапезарията, там се натъкна на Робърт, който пиеше черно кафе. Вече бях решил, че няма да закусвате. Каза усмихнат Робърт. Радвам се, че ви дочаках. Съжалявам, че ви е отнело толкова време. Закусихте ли вече? попита тя, смущавайки се от внимателния му поглед. Да, при това с удоволствие. Кулинарното изкуство на Тилда е една от причините, поради които обожавам златния дъб. Тук, може да се каже, е моя втори дом. Но сега като че има повече неща, които ме привличат тук. Много значително каза той. Робърт се разсмя непринудено и добави. В момента няма нищо по-приятно от това, да прекарам времето си с вас, Лицето на Анджела се обля в руменина. Тя взе закуската си и започна да се храни. Знаеше, че няма да е трудно да се сприятели с Робърт, пък и от нейна страна не трябваше да прави големи жертви. А вие не се ли занимавате с управлението на плантацията ви? попита тя. Не, и докато е жив баща ми. Не му харесва да му помагам и честно да си кажа, и на мен не ми харесва. След войната състоянието му значително намаля но все пак можа да плати данъците за тени и сега го управлява сам, както беше и преди войната. Така че аз имам доста време да се забавлявам. Анджела почувства раздразнение. Остава ви да пиете и да играете на карти. Вие, синовете на богаташите, сте еднакви. Не всички. Отново се усмихна Робърт. Поне аз не съм. Анджела не можа да повярва. Той беше приел думите и за комплимент. Останал глух за сарказма и. Той беше непоправим. Тя мислеше, че хората, които живеят на гърба на други, са престанали да го правят след войната. Но явно е грешеше. Робърт Лонсдейл беше именно такъв. «Искате ли да се разходим?» – попита Робърт. «Искате ли да разгледате тени?» Татко я реставрира след войната и сега тя пак е приятно и живописно място. Къщата беше разрушена по време на войната, когато всичките роби избягаха. Скоро се върнаха, защото разбраха, че янките идват и имаха нужда от закрила. Анжела едва сдържаше гнева си. Робърт не спираше да се хвали, но за нея беше по-добре да го има като приятел, не като враг. Тя се усмихнала чезарно, доволна, че имаше предлог, под който можеше да отклони предложението му. С удоволствие бих ви придружила до тени, господин Лонсдейл, но Джейкъп иска да поговорим в кабинета. Може би друг път, ако не възразявате. Робърт се намръщи за секунда, но после отново се усмихна. Но разбира се, може да се отложи за друг път. И умолявам ви, никакво господин Лонсдейл, Анджела, наричайте ме Робърт. Настоявам. Глава 11. Не след дълго, Джейкъб Мейтланд взе Анджела със себе си до град Мобил. Те пътуваха с закрита карета, в която не проникваше жега. Анджела още не беше изпитала до щедростта на Джейкъб. Тя даже не можеше да предположи, че като каза, че иска да замести баща й, той щеше да й предостави всичките блага, които би получила, ако му беше истинска дъщеря. Анжела, започна той, ти ми каза, че си искала да учиш, но не си имала шанса. Сега като вече не ти се налага да работиш, би ли започнала училище? Анжела със съжаление в гласа отговори. Вече съм стара за училище. Глупости. С усмивка възрази Джейкъб. За училище никога не е късно. И като го казвам, нямам предвид училище за деца. Имам предвид частен пансион за млади жени. Но аз не мога името да си напиша. Ще наема учител, който ще се занимава само с теб. После ще можеш да довършиш образованието си заедно с другите млади жени в пансиона. От кога искам да се науча? Бързо отговори Анджела. Винаги ми е било любопитно какво пише в книгите. Ще можеш сама да си изясниш това а когато се върнеш у дома, ще ми помагаш. О, толкова искам да ви помагам, господин. Джейкъб. Отлично. Сега решихме въпроса относно училището. Изборът е голям и тук и на север. Има невероятен пансион в Масачузетс. Една от преподавателките там беше близка приятелка на майка ти. И твоята майка беше учила в този пансион на същата възраст, наколкото си и ти сега. Майка ми е учила в Северното училище. Да, тя живееше в Масачузетс, докато не дойде в Алабама и не се омъжи за баща ти. Анджела беше поразена. Аз не знаех. Тате никога не ми е разказвал. Аз винаги съм мислела, че тя е от тук. А вие откъде знаете това? Аз самия живях в Масачузетс. И до сега имам там делови интереси. Баща ми се познаваше с родителите на Чериса. До депресията през 1837 година това беше богато семейство. После родителите й починаха и оставиха майка ти без стотинка. По това време тя беше говернантка. А защо е дошла тук? Но аз, когато пораснеш, още малко ще ти разкажа. Той знаеше причината, но не искаше да й каже. Но тя не посмя да продължи да го разпитва. А сега, относно пансиона, върна се към първата тема Джейкъб. Обеден съм, че Северното училище е добър избор. Но ти имаш правото сама да решиш, Мога да те изпратя в Европа, но мисля, че ще предпочетеш родината на майка ти. Да, така е, бързо каза Анджела. Избирам пансиона в Масачузец. И ти не си предобедена срещу севера? Не, Бредфорд. Искам да кажа, вашия голям син се сражаваше за тях. Нямам нищо против северняците. Джейкъб се нацупи. Ти откъде знаеш, че се е сражавал за Съюза? Анджела пребледня как можа да се изпусне. Аз, тя не можа да измисли никакво правдоподобно обяснение. Виждайки притеснението й, Джейка бързо се усмихна. Забрави за това, Анджела. Просто се очудих, че знаеш. Сега, когато Севера победи, това няма значение. Той смени темата. Ще трябва да заминеш след 10 дни, а това означава, че нямаме много време. Сега отиваме към града, за да ти ушият рокли. Казаха ми, че за годината ще има 17 повода. И за всеки един от тях ще ти е необходима рокля. Времето при нас е по-топло, отколкото при тях. Затова мис Бъркли, жената, за която ти споменах, ще се занимае с новият ти гардероб. Но на мен не ми трябват толкова дрехи, потресена произнесе Анджела. Джейкъб беше предвидил това възражение. Ти забрави, че те имам за своя дъщеря, Анджела. Меко припомни той на момичето. Аз давам не малко пари за жената на Закари, затова... Позволи ми да дам толкова и за теб. Надявам се това да не те смущава. И те се отправиха към града, за да изберат такива рокли, които отиват на една 17 годишна дама. По настояване на Джейкъб, те купиха всевъзможни женски принадлежности и туалети от магазина, чиято витрина преди Анджела можеше само да гледа с завист. Бяха купени шапки, чадърчета, топли жакети за по-студения климат на мястото, в което скоро щеше да живее. И главното, всичко, което се случваше, беше реалност и то се случваше с нея, Анджела Шерингтън. Глава 12. За трите зими, прекарани в Южен Хели, в щата Масачузетс, Анджела трябваше да е привикнала към студения климат, но това така и не се случи. А и между другото, тя и не вярваше, че изобщо ще привикне. Другите момичета понасяха студа спокойно, привикнали с живота в северните щати. Анджела нямаше приятели в пансиона, ако не се считаше на Оми Бъркли, която се отнасяше към нея като към дъщеря, а не като към ученичка. Анджела отдавна беше изгубила надежда да завърже приятелства, но това не беше по нейна вина. Тя се стараеше да се държи еднакво с всички, но доста страняха от нея заради южняшкия й акцент, защото много от тях бяха изгубили братя и бащи във войната. Те считаха, че войната е започнала заради Юга и в техните очи тя също беше виновна за това. Тази враждебност много огорчаваше Анджела, но все пак успя да се справи първата година, първо, защото до нея беше Наоми Бъркли и второ, защото силно залягаше над учебниците. Беше постоянна мишена за подигравки, но веднъж не издържа и шокира се учениците си с силни думи, които обориха всичките им подигравки. На Анджела много и харесваше ученето, това беше единственото й развлечение. Благодарение на Наоми, Анджела научи доста за майка си и това сгря сърцето й. Даже разбра това, което Джейкъб Мейтланд пожела да премълчи. Причината поради която е напуснала Спрингфилд. Чери са била на 13 години, когато се разразила депресията през 1837 година и родителите й били разорени. Но те са умели да пратят дъщеря си в пансион – и тя била в пълно неведение за тежкото им положение и растящите им дългове. Тя не разбрала истината до смъртта им през 1845 година. Заради приятелските отношения между семейството на Чериса и това на Мейтланд, тя станала компаньонка на майката на Джейкъб. Когато в 1847 -ма година майката му починала, Чериса станала говернантка в семейство на Банкер. В това време Номи била приятелка с нея и чери се и признала, че обича женен мъж, който не можел да остави жената и децата си. Тя не казала кой е този човек, но Наоми подозирала, че това бил банкера. Ситуацията била безнадежна и Чериса напуснала Спрингфилд и отишла в Алабама. Анджела не можеше да разбере, защо Джейкъп не й беше разказал, защото тя беше достатъчно голяма, за да разбере. В тръпнещо очакване Анджела стоеше пред магазина. Нямаше много време беше необходимо да се подготви за занятията. У нея надделя желанието да купи кашмирена прежда, от която да изплете за приятелката си Наоми – топла блуза. Така Анджела се присъедини към другите, които щяха да пътуват до Спрингфилд. Анджела загърна по-плътно на металото си, умираща от студ. Добре щеше да е да го изтърпи. Внезапно вниманието й беше привлечено. На срещуположната страна на улицата двама мъже се караха. Анджела с тревога ги наблюдаваше, видя как единия бут на другия и след това започнаха да се бият. Те се удряха навсякъде. Единият мъж и се стори доста познат и тя се приближи. И изведнъж Ахнас, което привлече вниманието на Джейн и Сибил, които тък му излизаха от магазина. «Какво, Анджела, да не би да го познаваш?» попита Джейн. Когато Анджела се обърна към момичетата, лицето й беше пребледняло. Беше преди пет години, когато за последно видя Бредфорд Мейтланд. По някаква загадъчна причина, за която семейството не говореше, след 1862 година, той така и не се прибра повече в Златния дъб. Какво ли правеше сега в Спрингфилд? Сибил захихика, докато прошепваше нещо надейна, чието очи отчудено се разшириха. Но Анджела не им обърна внимание, защото не можеше да отдели очи от отсрещната страна на улицата. Върна се в миналото. През всичките тези години нямаше и ден, в който да не мислеше за Бредфорд. И ето сега го виждаше. Джейн хвана ръката й. Защо не отидеш да го видиш? Мисля, че ще ти хареса да го сториш. Аз. На не мога, заекна, проговаряйки Анджела. Разбира се, че можеш, каза Джейн с коварно присвити очи. А ние ще кажем, че си срещнала познат и си останала да се видите, и той ще те върне в пансиона. Но това е лъжа. Ние ще пазим тайната ти, Анджела. Стисна я за ръката си, Бил. Ай, винаги можеш да наемеш карета, която да те върне в пансиона, ако познатия ти не пожелае. Сега е обяд, до вечеря ще си се върнала. Иди при него. Анджела даде малкия пакет на Джейн и бързо прекуси улицата. Когато пристъпи стъпалото на входа, тя се усъмни. Не е ли това неприлично? Какво ще си помисли за нея, Бредфорд? Анджела рязко се отдалечи, побягна към магазина, но видя, че момичетата ги няма. Но защо да не влезне вътре? Това е глупаво. Ще пропусне възможност да поговори с Бредфорд. Анджела отново застана пред вратата и силно почука. След няколко секунди вратата се отвори и висок мъж с риза, с завъртени ръкави и цигара в устата я е погледна с любопитство. Без да чака никакво обяснение, хвана я за ръката, дръпна я навътре и затръщна вратата. Всичката топлина щеше да излезе. Драга, каза мъжът раздразнено. След няколко секунди очите на Анджела привикнаха със слабото осветление в антрето. Видя мъже и жени, които седяха в пълния безпорядък. От широко отворената врата идваше цигарен дим, чуваха се възклицания, смях, стенания, проклятия. Анджела обърна внимание, че другата стая беше украсена в ярко-червен цвят. На стените висяха неприлични картини. Анджела подскочи, като чу зад гърба си мъжкия глас. Така като сте без придружител, вие сигурно сте новото момиче, което ще обслужи Хенри. Ей, Питър, извика той. Иди и кажи на Моли, че е дошло новото момиче. А вие по-добре ми дайте връхните си дрехи. Тук е топло и не искаме да имате излишни дрехи върху себе си. Вие приличате на модел. Да тръгваме, Моли ви чака. Анджела направо беше изгубила дар слово. За какво ново момиче я взимаха? Трябваше да й обяснят. Но мъжа направо я влачеше след себе си. Той влезна в стая, където се играеше и проиграваше цяло състояние на карти и я остави там, без да каже и думичка. Просторната стая, по-скоро зала, беше пълна с жени в ярки сатенени дрехи, седящи на плюшения кадифен диван. Даже стените бяха кадифени – в другия край на залата, до стълбището, Анджела видя Бредфорд, който държеше в скута си момиче с червеникава коса. Той също я е погледна, а тя изведнъж се сепна. Сърцето й замря. Щеше ли той да я познае след всичките тези години? Ей, моли, и размислих. Каза Бредфорд, искам ето тази. Моли погледна към Анджела и се усмихна на Бредфорд. Добре, господине. Само да се преоблече, за да ви измъкнем още някой долар. Дявол си ти, възкликна Бредфорд. Вече хвърлих доста пари, има и малко милост. Съжалявам, господине, но това момиче струва доста. Добре е. Колко? Двойно, отговори Моли. Тя се приближи към Анжела, червенокосото момиче се спусна към стълбата с намусено лице, което цялото беше намазано с грим. В този момент тя разбра. Това бяха проститутки. Щеше да е трудно да обясни как се е озовала тук. Но, може би, Бредфорд щеше да я познае и щеше да й помогне да се измъкне от тази неприятна ситуация. Щеше да намери начина да я махне от тук. В това беше сигурна. Анджела търпеливо пристъпи към него. Бредфорд я прегърна през кръста. Когато се качваха по стълбите, Анджела усети миризмата на алкохол, която идваше от него. Казвам се Бредфорд. А ти, скъпа, побързай, че нямам търпение да взема онова, за което платих толкова много, каза той, спускайки жълто-кафявия си поглед по тялото й. Анджела я беше страх и дума да отрони, затова му позволи да я заведе в стаята на втория етаж. Бредфорд затвори вратата за себе си. Като чу следващото му изречение, реши, че не е дочула правилно. Можеш да се съблечеш, докато си сипя питие. Виждам, че Моли има шампанско. Може да направи какво. Не повярва на ушите си Анджела. Вие сте пиян Бредфорд. Не мислите ли, че ви е достатъчно? Не съм искал мнението ти. Трябва ли да ти обяснявам как трябва да си вършиш работата? Анджела беше направо смаяна. Той не я позна. Той нямаше понятие, коя е тя беше я взел за проститутка. Какво да прави? Бредфорд, вие сигурно не ме помните. Аз съм тя се опита да си събере мислите, за да може да му обясни, когато той се приближи към нея, хвана брадичката й и повдигна лицето й към своето. Анджела, със съжаление, видя жълтите огньове на гнева в очите му. Това беше Бредфорд от портрета. Оплаши се, когато я хвана за раменете. Какво по дяволите, момиче? Ако това е някой от номерата ти, с които възбуждаш клиентите си, на мен не ми допада, затова сваля и роклята. А. Аз не мога заекна Анджела. Изведнъж той се засмя и в очите му проблеснаха весели искри. Защо не каза от началото? Бредфорд я обърна с гръб към себе си и започна да разхлабва връзките. Анджела разбра, че наистина не я е познал. Той беше решил, че не може да свали роклята без негова помощ. Тя стоеше като изтъкана, докато пръстите му сръчно разхлабваха връзките. Беше я страх да помръдне. Сега, когато беше стигнала толкова далеч, беше ли в състояние да го спре. А после тя осъзна, че не иска да го спира. Анджела си представи сцена, в която те бяха сами, голи и правиха любов. Та нали това беше човека, когато тя обичаше през всичките тези години, пък и той я желаеше. Тя искаше да усеща ръцете му, целувките му. Господи, а защо не? Този единствен път тя щеше да помни вечно. Ще му отдаде любовта си, както винаги беше мечтала. В същия миг отново си представи как той я люби. Бредфорд се наведе и започна да целува нежната и шия. Анджела се разтрепери. Прости ми гълъбче, че ти се развиках. Но си изплаших, че не ме искаш. Искаш да кажеш, че не би ме насилил, ако не искам. Попита тя, когато той я погледна в лицето. Опазил Бог. Оскърбено отговори Бредфорд. Той прегърна Анджела и я целуна с такава страст, че й се замая главата. Това беше първата целувка в живота й и тя я подари на човека, когато обичаше. Анджела усети опиянението от тръпките, които преминаха през тялото й. Внезапно Бредфорд я пусна и сякаш сърцето й спря да бие. Това е невероятно. Сякаш съм на друго място, в друго време, каза той. Бредфорд внимателно я разсъблече. При вида на стоящото пред него голо момиче с златна монета между двете девствени гърди, душата му се изпълни с непознат трепет. Той бързо махна всички фиби от косата й и мекия кафяв водопад се разнесе по раменете й. Той нежно целу на очите й, челото и устните, вдигна я на ръце и я отнесе на леглото. Анджела се страхуваше, че не знае как да се държи, но Бредфорд я водеше. Той даде време да свикне с нежното докосване на ръцете и устата му. Тя не изпита смущение, когато ръката му беше на корема и, и после бавно се спусна към нежния кадифен триъгълник. Другата му ръка галеше то едната, то другата гърда. Там, където минеше, изгаряше като огън. Вместо това, тя пламенно отвръщаше на ласките му, разтвори бедра, след това сама започна да милва Бредфорд и накрая изпита пълен възторг, когато докосна неговата мъжественост, а той издаде стон на удоволствие. Анджела мислеше, че е напълно готова да достигнат до последния етап на сладострастието, когато Бредфорд легна върху нея. Но се оказа, че не е готова за това, което последва. Пронизваща болка премина из тялото й. Анджела стисна зъби, но не можа да спре стона. Бредфорд очудено я погледна в лицето. «Да не те нараних?» «Не», – бързо каза тя. «Тогава защо си забила ногти в гърба ми?» Усмихна се той. «Извинява», без да искам. Не се извинявай. Не съм срещал толкова страстна жена като теб. Или по-точно, винаги съм имал само студени жени. До този път той целуна Анджела и отново започна да се движи в нея. Болката отмина. Това беше толкова прекрасно чувство. Да го усеща в себе си, да чувства горещото му тяло върху своето. Но след още един тласък той спря. А тя съжали, че всичко е свършило толкова бързо чакаше той да стане от нея, но Бредфорд не бързаше. За малко той полежа върху нея, дишайки тежко. Но после страста му отново пламна с нова сила. Никога до сега не му се беше случвало подобно нещо. Анджела беше щастлива, че не всичко е приключило, че още е в нея, че я люби. Страста се върна в тялото и с нова сила и накрая с мощен спазъм тя се понесе към непознат за нея свят. Бредфорд нежно я целуна, после каза. Ако вече не беше заплануван деня ти, то щяхме да правим любов цел ден и цяла нощ. Звъздишка стана, легна и се отпусна до нея, затвори очи и скоро заспа. Анджела можеше вечно да го гледа. Силното тяло, чертите на лицето му, очите отпуснати в сладък сън. След известно време, Анджела осъзна, че веднага трябва да напусне публичния дом, преди моли да я довела още някой клиент тихо, внимавайки да не разбуди спящия Бредфорд, тя стана от леглото и изведнъж видя кръвта по леглото и бедрата си, свидетелството за погубената и невинност. Анджела вдигна горния чершав и покри с него Бредфорд и петното кръв. Анджела хвана косата си, остави няколко кичура свободни, за да изглежда така, както сутринта, когато тръгна от пансиона. Започна да облича роклята си, но разбра, че сама няма да се справи. Роклята й трябваше да се върже на гърба. В стаята намери наметка със сребрист цвят, бяла риза и жакет. Анджела облече отгоре жакета. Внезапно се сети, че ще трябва да остави тук собствените си дрехи, тези, които беше дала на входа на публичния дом. Нямаше как да си ги вземе обратно. Да отзад да има втори изход, иначе нямаше как да избегне срещата с Моли. Анджела се приближи до леглото, за да погледне за довиждане спящия мъж. Обичам те, Бредфорд, и винаги ще те обичам, прошепна тя. Какво? Сънено попита той, без да отваря очи. Нищо, Бредфорд. Отново така шепнеш ком, каза Анджела. Спи. С тежка въздишка тя излезе от стаята и тихичко затвори вратата зад гърба си. Тръгна към задната част на сградата, молейки се, там да има заден изход. Глава 13 Анджела се прибра вечерта в пансиона. Влезе в стаята си без никой да я види. Никой не разбра колко забележителен и щастлив беше този ден за нея. Тя знаеше, че момичетата са я чакали с нетърпение за вечеря, разчитайки на темперамента и реакция относно тяхната шега. Те бяха немалко изненадани, когато видяха на вечеря Анджела със спокойна усмивка да ги поздравява. Тя знаеше, че са ученичките и умират от любопитство. Още по-добре, помисли тя късно вечерта, докато Анджела се мъчеше да заспи, Бредфорд Мейтланд беше грубо събуден. Колко мило! Бушуваше Моли, разхождайки се из стаята. Дойдох, за да взема момичето и за да разбера, защо я задържа толкова много време. Тя се огледа. А къде по дяволите е тя? Бредфорд свира мене. Помолих я да остане. Но сигурно и е писнало да чака да се събудя. Долу ли е? Щях ли да те питам, ако беше там, възкликна Моли. И какво толкова си направил на момичето, че да избяга от теб? За Бога, жено, остави ме да стана, изруга Бредфорд. Няма да се махна от тук, докато не изясним всичко. Моли застана отстрани на леглото. Излез и ми дай време да се облека. Сега не ми е до церемониалности. Връцна се тя. Виждала съм голи мъже. С нищо не се отличаваш от другите. Бредфорд изруга под носа си. Не му се искаше някаква стара мазна кучка да го оглежда, докато е гол. Докато ставаше, се омота с горния чершав, приближи се към стола, на който бяха вещите му и се хвана за облегалката. «Какво е това?» – изведнъж извика Моли. «Искаше да го скриеш от мен, за да не заплатиш и за него. За какво говориш?» – попита Бредфорд. «За това, че е била девствена, ако сам не си разбрал. Ето го доказателството», Бредфорд погледна петното. После недоверчиво сва си вежди. Какво искаше да ми кажеш, Моли? Девица проститутка. Тя знаеше какво прави. Можеш ли да ми обясниш, как хем е проститутка, хем е девственица? Моли направи крачка назад, изплашена от гнева в очите на клиента си. Но нямаше да си тръгне просто така. Видя ли кръв преди да легнеш с нея? Бързо попита Моли. Не, тогава как ще ми обясниш това петно, ако под тебе не е била девица. Бредфорд отново погледна петното и се намръщи още повече. Възможно ли беше? Спомни си как внезапно момичето се напрегна, забивайки ногти в гърба му. И колко беше изплашена и нервна в началото. Боже мой! Изведнъж се ужаси той. Защо тя даде девствеността си по такъв начин? Та даже няма да й се плати за това. Само ти ще получиш пари. Така е, господине. Но е малко, съвсем малко за девица. Аз не съм искал девица. Сърдито напомни той. И няма да платя за това, че тя се оказа такава. Ще го направиш, иначе кракът ти няма да стъпи вече в клуба ми. Предрече Моли. Кой ти доведе това момиче, без да ти каже, че е девствено? Попита Бредфорд. Аз чаках новото момиче и взех тази девойка за нея. Тя дойде сама и нищо не каза, когато ти я дадох. Тя искаше това. Повярвай ми, ще се намерят много мъже, които биха заплатили цяло състояние, за да преспят първи с нея. Значи се оказва, че тя даже не е от твоите момичета, а ти искаш да ми вземеш куп пари. Тя ще стане една от моите момичета, само да я намеря. Тя е красавица, истинска жена. Трябва да е при мене, ако иска да работи това. И ще се върне тук, за да намери първия си мъж. А за всичко, което става в моето заведение, аз взимам пари. Бредфорд поклати глава, седна на стола и отброи 500 долара. Това стига ли? Моли, бързо се приближи до стола, хвана парите и бързо ги натика между големите си гърди. Стига, проговори тя. Само не разбирам защо подхвана спора за парите. Защото вече ми взе повече от 10 000 в игралната зала. Отговори Бредфорд, обличайки бялата си риза. Това е нищо за теб. Чувала съм, че Мейтлантови могат да проиграват толкова всеки ден. Това е без значение, моли. Възпротиви се Бредфорд. Господи! Възкликва той, оглеждайки стаята. Това момиче ми е откраднало жакета. Моли се засмя. Голям късмет имаш днес. Няма що. Защо е взела жакета? Но не и портмонето ми. В него имаше повече от 500 долара. Може да си покорил сърцето на момичето и да го е взела за сувенир а може просто да е глупачка и да не знае къде си криеш портмонето. Следващия път, господине, ела пак тук, когато си в града. Това момиче ще работи за мен. Ако можеш да заплатиш цената, която ще определя за нея, ще я имаш пак. Да, моли, ще я имам пак. Отговори иронично Бредфорд, отивайки към вратата. Но ти няма да получиш и стотинка, защото ще я намеря преди теб. Обещавам ти. Пакусник извика Моли след Бредфорд. Тя чу как той слизаше по стълбите, смейки се. След това Бредфорд се отправи към Дейвид Улк. Адвоката му в Спрингфилд вдигна го от леглото и подробно му описа външността на Анджела. Беше добро решение да претърси целия град. Улк даже постави постове пред заведението на Моли за всеки случай, ако момичето отново реши да отиде там. Делата накараха Бредфорд бързо да се върне в Нью-Йорк, в противен случай сам щеше да я търси. Бредфорд имаше тайнствено предчувствие. Защо момичето направи това? Тя го накара да си мисли, че е проститутка. А в същото време никога не беше спала с мъж. И защо беше взела жакета му, но не и парите? Трябваше да изясни всичко. Искаше да получи отговор на въпросите си. Но преди всичко искаше нея. Само при мисълта за нея се вълнуваше. Тази история не е приключена така или иначе, отново щеше да я държи в обятията си. Глава 14. Когато Бредфорд се върна в Нью Йорк, получи телеграми от Дейвид Улк от годеницата си Кенди Стейлър. Той игнорира телеграмата й, а тази от Дейвид веднага прочете. Намерих момичето. Казва се Анджела. Имам основание да смятам, че скоро ще напусне щата. Чакам указания». «По Подяволите, изруга Бредфорд. Нямаше как да се върне в Спрингфилд толкова бързо. Трябваха му няколко дена. А в това време момичето къде щеше да иде? Не трябваше да я изпуска. Бредфорд бързо написа инструкции на Дейвид и каза на един прислужник веднага да изпрати писмото в Спрингфилд. Бредфорд се надяваше, че Дейвид ще изпълни точните му указания, Докато пишеше възбудено каза на себе си. «Анджела!» «Казва се Анджела!» Дейвид Улк слезе от каретата и нетърпеливо се вгледа в тълпата за човека, който чакаше. Скоро Дейвид го видя. Къде е тя? попита Дейвид. Ето я до жената в зелено, отговори човека. Мисля, че няма да успеете. Влакът тръгва след 10 минути. Видя ли полицай? Да, един до входа. Иди и го доведи тук, звъздишка каза Дейвид. Когато човека отиде да доведе полицая, Дейвид извади и прочете още веднъж телеграмата от Бредфорд. Наблюдавайте момичето. Ако се опита да напусне щата, задръжте я, ако се съпротивлява, арестувайте я. Дейвид поклати глава. Не му се искаше, но Бредфорд каза, че му е откраднала жакета. Нямаше друг начин, освен да я арестува. На сбогуване, Анджела прегърна Наоми Бъркли. Благодаря, че ме изпрати не забравяй да ми пишеш, а като се върнеш, ще се видим. Това е излишно, Наоми. Запротестира Анджела. Глупости. За мен е удоволствие. Сигурна ли си, че няма да размислиш и да прекараш коледа с мен? Да си призная, много ще се радвам. Анджела се усмихна, поклащайки глава. Добре ме познаваш. Искам да използвам шанса да се махна от този студ. Трябва да свикнеш, мила. Човека за багажа чака. Анджела. Тя се обърна. Зад нея стоеше непознат мъж. Да, вие ли сте, Анджела? Тя с любопитство погледна непознатия, зад гърба на когото стояха още двама мъже, единият от които беше полицай. Кой сте вие? любопитна попита Анджела. Аз съм адвокат, Мис. Очите й се разширих. Да не е станало нещо с Джейкъб. Имате лоши новини за мен? Казвате се Анджела настойчиво повтори своя въпрос мъжа. Да, да, побърза да отговори тя. Адвоката се обърна към полицая. Името е същото, а и приляга на описанието. Арестувайте я. Анжела обърка на Ахна. Наоми направи крачка напред, прикривайки момичето от полицая. Не смейте да я докосвате. Тя очи в пансиона и се прибира от дома за коледа. Очевидно този мъж греши. Опасявам се, че не, мадам, изпитвайки неловкост, проговори Дейвид. Това момиче открадна един предмет от моя клиент. В момента е извън града, но ще звърне. Тогава ще реши дали ще предяви иск или не. Това е нелепо. Абсурдно. Съгласен съм с вас, мадам, и повярвайте, и на мен ми е неприятно. Но грешка няма. Но ми се обърна към Анжела, чието лице беше мъртвешки пребледняло. Анжела. Анжела се сети за жакета на Бредфорд, който беше взела. Аз, аз действително взех една вещ, която не ми принадлежеше. Заекна тя. Но щях да я върна, ако знаех къде е този човек. Вие можете да я вземете обратно. Опасявам се, че вече е късно, мис, отговори Дейви Тулк. Престъплението вече е факт. Но аз не съм крадла, възкликна Анджела, напълно ужасена. Аз взех жакета, защото нямах избор. Той ми беше нужен, защото... Защото... Анджела внезапно замълча. Как да обясни? Възможно беше адвоката да знае историята от началото до края. Но Наоми нищо не знаеше и Анджела не можеше да й каже. Полицая силно я дръпна за ръката и я поведе със себе си. Наоми се провикна след тях. Анджела, ще изпратя телеграма на Джейкъб и той ще уреди всичко. Не! Джейкъб е разумен човек, ще може да разбере. Този път няма да разбере. Не мога да ти обясня но умолявам те, не му казвай. Но ми поклати глава в недоумение. Глъжна съм. Той е твой настойник. Анжела пое дълбоко въздух. Трябваше да каже на Наоми. Наоми жакета, който взех, беше на Бредфорд Мейтланд, сина на Джейкъб. Така значи. Той ли е устроил целият този цирк? Да. И Джейкъб ще побеснее, когато разбере за това. И още повече, ще иска обяснение. А аз не мога да му го дам, но защо Бредфорд ще прави всичко това? Ти си част от семейството му. Ти винаги си ми говорила за него. И аз останах с впечатлението, че си влюбена в него. Няма значение какво изпитвам към него. Той не ме позна в деня, когато се срещнахме в Спрингфилд. И даже да ме беше познал, той нямаше да знае, че баща му ми е попечител. Той не се е прибира през всичките тези години. Защо не му каза коя си? Той мислеше, ох, Наоми, не ме питай за това. Мислех, че ще запомня този ден до края на живота си. Сега ми се иска изобщо да не се беше състоял. По-добре щеше да е изобщо да не се беше влюбвала в Бредфорд, Мейтланд. Господи, защо не му каза коя е? Тогава нямаше да е в това положение. Искам да поговоря с адвоката, каза Наоми, нарушавайки хода на мислите й. Не, но той работи за Бредфорд, а може би и за Джейкъб, и трябва да знае, че ти си негова възпитаница. Тогава той ще е длъжен да разкаже на Джейкъб. А аз по-скоро ще умра, отколкото да му разкажа какво стана. Съкрушено каза Анджела. Ти май забрави, че той ще те чака за коледа. Може да му кажеш, че съм се разболяла и съм останала при теб. Моля те, Наоми, направи това за мен. Сигурна съм, че ще свърша с тази история до края на вакансията и в пансионът никой няма да разбере. Както и Джейкъб. Бредфорд няма право да прави това, което върши, и аз ще го убедя, когато говоря с него. Наоми въздъхна. Анджела, страх ме е да мисля какво се е случило, но ще те прикрия. Това е в с принципите ми, но ще го направя. Глава 15. Бредфорд на Екарета и заедно с Дейвид Олк се отправиха към затвора. Бредфорд остана по-дълго в Нью Йорк, отколкото му се искаше, и Анджела вече трети ден беше арестувана. Тя се оказа от възпитан, привилегирован женски пансион. Бредфорд не повярва на това, но по думите на Дейвид, тя сама признала кражбата. Да това беше тя. Не ми се искаше да стигам до тук. Замислено каза Бредфорд. Но това може и да е от полза. Тя сигурно ще ми е благодарна, че я освобождавам. Най-ли е вила? Да. Уединена? Да, да, каза раздразнено Дейвид. Но искам да знаеш, че това, което си замислил, не ми харесва. Защо? Аз ще получа съгласие от момичето. Няма да наруша закона. Но това е безнравствено. Бредфорд се засмя. Ето, че пристигнахме. Сърдито каза Дейвид. Само едно не разбирам. Защо родителите на момичето не са го прибрали още? Кой знаеше, че тя е арестувана? Попита Бредфорд. Компаньонката й. Бредфорд свираме не. Може да не им пука, но и да я потърсят. Няма да я намерят тук. И ти не ме чакай, Дейвид. Сега мога да действам сам. След паузата той добави. Надявам се, че вилата, която не е има всичко необходимо. Да, отговори Дейвид. Даже карета и няколко прекрасни коня в конюшнята. Направил си чудеса за такова кратко време. Благодаря. Не ми благодари. За това не е нужен адвокат. Мис Смит, Анджела лежеше на леглото и като чу името си, подскочи. Никога през живота си не беше изпитвала такъв гняв, а той я турмозеше вече три дни. Анджела Смит не трябваше да забравя, че сега я наричат Смит. Тя смело излъга за името си, за да не разбере никой в пансиона. Анджела бързо се изправи, когато вратата се отвори. В стаята влезе надзирателя. Но защо стоите? каза той да тръгваме. Къде? настоятелно попита тя вече сте свободна. Човека, когато сте обрали, реши да не подава иск срещу вас. Иска само да поговори няколко минути. Чака ви на изхода. Така значи, той е тук. Следен тон попита Анджела. Тя взе малкия си куфар, в който имаше само мръсно бело. Останалия и багаж на Оми взе със себе си. Анджела излезе от килията и с решителна крачка пое към изхода, без да чака разрешение. Спряха я само за да си вземе жакета. Зад вратата я е посрещна ясното слънчево утро. Наскоро беше паднал сняг. Анджела спря за да се огледа. Сложи ръка пред очите си, за да ги предпази от силните слънчеви лъчи. Видя на няколко крачки от себе си Бредфорд, а до него Карета. Тя тръгна бързо към него, без да го изпуска от очи. А Бредфорд се усмихна. Да, именно, усмихна се. Това беше последната капка за Анджела. Тя беше на сантиметри от него когато ръката й се вдигна и наоколо се разнесе звучния шум от плесницата, която му удари. Бредфорд погледна с истинско задачение. «Защо?» «И смеете да питате?» – в бесено извика Анджела. «Ако имах пистолет, щях да ви застрелям на място». «Не така грубо, подяволите, защото полицайите може отново да ви арестуват». «Да, върнете ме обратно зад решетките». Продължи да бесне тя. «Може да кажете, че съм ви нападнала», Бредфорд присви очи. Качва и се в каретата. Никога няма да го направя. Бредфорд я хвана за ръката и доста грубо я вкара вътре, заедно с куфара й. Бързо удари по конете и те побягнаха. Анджела седна на положната страна и ядосано го изгледа. Веднага спрете каретата и ме поснете да изляза. Никъде не отивам с вас. Замълчете, мис Смит и престанете да се правите, че ви наранявам. Вие ме ограбихте, спомняте ли си? Аз можех да ви оставя да гниете в затвора. Анджела усети как една буца застава в гърлото й. Долната й устна започна да трепери и очите й се наляха със сълзи. Може ли да не сте толкова груб? Стъжен глас проговори тя. Предложих да върна жакета, но адвоката ви каза, че вече е късно. Но колкото до това, вие бяхте виновен, че трябваше да взема жакета ви. По моя вина, но това е смешно. Нима? Анджела побесня и в очите й отново за гневен пламък. Сама нямаше как да завържа връзките, които вие развързахте. Заради това ми трябваше проклетия ви жакет. А ето защо сте го взели. Засмя се Бредфорд. Скъпа моя. Долу имаше достатъчно жени, които биха ви помогнали да се облечете. Не можех да отида долу, не исках да рискувам. Можеше да се натъкна на тази ужасна моли. На лицето й се изписа ужас. Ето защо избягахте. За щастие оставихте пълтото си. За щастие, благодарение на него ви намерих. Поставих пред публичния дом човек на пост за всеки случай, ако решите да се върнете. Той разбрал швейцареца, че сте си забравили дрехата. Радвайте се, че той я взе преди моли да се добере до нея. Да не искате да кажете, че трябва да съм благодарна, че вие пръв се добрахте до мен, парира Анджела. А да не предпочитате да ви беше намерила Моли. Тя беше доста решена. Бред Форд въздъхна и замълча. Впрочем, не мисля. Така или иначе, ние намерихме бележките ви в портмонето. Те бяха записани на името на пансиона. Моят човек отиде до пансиона и ви намери по описание. Но когато Анджела не реагира на казаното от него, той въздъхна. Анджела, не исках да ви арестуват. Исках само да ви задържат тук, докато се върна. Анджела трябваше да използва цялото си самообладание, за да не зашлеви още една плесница на Бредфорд. Значи, доколкото разбирам, съм прекарала трите най-ужасни дни в живота си за тонези решетки. Не защото съм взела жакета ви, а за да съм ви под ръка, когато се приберете. От всичките презрени и отхвърлени хора вие достатъчно, прекъсна я Бредфорд. Ако искате да кажете, че съм достоен за презрение, то нека да се върнем към вас. Вие сте възпитаница на привилегирован пансион, от добро семейство, но ходите да продавате тялото си в бордей. Не съм направила това. Задъха се от възмущение Анджела. Тогава как се казва, мис Смит. Много значително попита той. Нима ще отречете, че заплатих за вас? Или може би ще кажете, че съм ви изнасилил? Това, което направих, не оправдава постъпките ви. Мис Смит. Взех от вас нещо, което не очаквах и не съм искал, нещо, за което платих 500 долара. За какво говорите? За вашата девственост. Анджела усети, че не й достига въздух. Предполагам, че трябва да ми дадете необходимото обяснение. Продължи Бредфорд. Какво правихте на подобно място? Анджела усети, че пада в капана. Видях ви на улицата и помислих, че... че ви познавам. Нямах представа, че това е... Аз просто исках да поговоря с вас определено си поговорихме. Саркастично каза Бредфорд. И аз разбира се, не бях човека, за когото сте ме взели. Точно така. Вие съвсем не сте човека, когато познавах. Отговори Анджела. Защо тогава не напуснахте веднага, след като разбрахте, че се бъркате? Аз, продължи тя, но да му каже истината беше просто невъзможно. Защо, госпожице Смит? Настоя той. Или се стеснявате да признаете, че търсехте развлечение и приключение там? Има доста момичета, които искат да ги изпитат, но не съм срещал толкова отчаяни. Бузите на Анджела почервеняха. Заблуждавате се. Не съм търсила забавление и приключение. Тогава ме просветлете. Ако не сте искали да отдадете девствеността си, а само да се насладите на флирта, защо я отдадохте на мен? Анджела отговори. Не съм длъжна да отговарям на въпросите ви, господин Мейтланд. Бредфорд се намръщи и повдигна рамене. Може и да не разбера сега, но ви обещавам, че ще получа отговор преди да се разделим с вас. Преди да се разделят. Какво значи това? Това прозвуча като заплаха. Внезапно Анджела помисли, че той е доста доволен. Облегна се и погледна през прозореца на картата. Видя, че минават покрай обширни полета. Къде ме водите? разтревожено попита тя. За известно време ще ми бъдете гостенка. За нищо на света. Анджела, успокойте се. Бредфорд поклати глава. Трудно може да ви разбере човек вас, жените. За какво говорите? За вас, скъпа моя. Бях сигурен, че ще бъдете благодарна, задето не повдигнах обвинения срещу вас, че ще се радвате да прекарате с мен остатъка от вашата вакансия. Даже наредих да ни наймат къща извън града сега там и отиваме. Вие можете да ходите където си поискате, но аз отивам в Спрингфилд и се надявам, че скоро ще забравя за вас. Рязко каза тя. Къде отиде момичето, което така охотно искаше да ми достави радост? Много значително попита Бредфорд. Анджела погледна през прозореца, безсилна да гледа лицето му. Това момиче прекара три мъчителни дни в затвора и сега разбра, че вие сте непорядъчен негодник. Направих това заради вас, Ангел, тихо каза Бредфорд. Анджела го погледна с тъмно виолетовите си очи. Наистина ли не можете да разберете? Презирам ви. Нямате никакво право да ме отвличате. Да ме пращате в затвора. Ненавиждам ви. Анджела, вие не ме познавате, за да ме ненавиждате. Знам достатъчно. Хладно каза тя. Бредфорд се наклони към нея и се опита да хване ръцете й, но тя бързо ги издърпа. Чуйте, съжалявам, че трябваше да ме видите в такъв образ. Не искам да воювам с вас. Искам само вас. За това съм тук. Заради това и се забърках в тази история. Анджела не отговори. Бредфорд отново се облегна, но не отмести погледа си от нея. Не си казаха и дума до края на пътуването.